сега дали долу в, ви предупредих и тук предупреждавам. Днес е свети Теодор Тирон. Той се явил на епископа, не знам на коя, на коя църква, да предупреди народа да не яде нищо от пазара, защото всички храни са поръсени с кръв от езическите там. И така тая цялата седмица християните там са яли, как се казва това? Колево. Варено жито с мед. Жито и мед. И аз миналия вторник, понеделник, сънувах сън, не яще нищо, което ви донесат там в църквата. Защото нечестивци да чуят, Господ ги вижда, ще сложат в тия храни наркотици. Ще сложат наркотици, за да ви обвинят после, че сте ненормални, че не сте добре. Господ да ги смамре тия нечестивци. И затова не внасят и никаква храна. Сега, ако някой иска да почерпи нещо, нали, че му име Ден Тодор, е там има една сладкарница, по една бомбона може, но тук никаква храна. Никакви храни не внася. Тук не е място за ядене. Тук е за духовна храна. Но благодаря на Бога, че ни открива тия работа. Виждате ли с какво се занимават нечестивците? Нечестивци също. Второ, никаква политика тук, защото никой от вас не може да каже кое е истина. Аз съм сигурен, че президента не знае кое е истина. И министър председател и той не знае. Четете, а затрупват ме по интернет какви ли не буклуци и питат, мили сестри, особено сестрите, това вярно ли е? Онова вярно ли е? Това е моя работа. Аз моля да докажа кое е вярно. Вярно ли, че 15 арабски страни са обявили война на Украина? Вярно ли, че 15 арабски страни са обявили? Глупости. И какви ли не други глупости? Моля ви се, освен това, не взимайте страна, защото ние не знаеме какво става и кой ръководи, и кой командва и кой казва на това прави това, но он напиши онова. Кое е истината? Истината, че загиват хора. Че загиват хора. Руснаци, загиват и украинци. Колкото обичам руснаците, толкова обичам и украинците. И едните и други са наши братя и сестри. И те гинат там и студено. Щеска се забуди, ми беше малко студено и свикам, Господи, а ония там в снега. А ония там в снега, да е то мръзно. Моля ти се, вразуми ги ти управници, да им дойде къла и да спрят това безумие. Това е безумие. И затова не ни занимавайте тук, защото не можете да докажете, че това, което го говорите, е истина. Не можете. Всичко лъже. Лъжат едни и други лъжат. Аз ги виждам, треперат те така, като говорят. Защо треперат? Защото в тях е... Кой? Бесовете. Бесовете треперат. В тях са бесовете. Затова, моля ви се, не се увличайте, ние трябва да знаеме, но искам да ви кажа това, което мисля, че около нова година имах един сън, че се намирам във въздуха, аз съм го казвал, на Болина ливада, може би беше, или тука, че се намирам във въздуха, високо над София и гледам цяла Европа. И изведнъж цяла Европа, Румъния, Украина, Русия, Китай, всичко се превърна в пустиня. След това се обърнах на юг и погледнах както е картата. Иран, Сирия, Ирак също се превърна в пустиня. В Иран един трон, такъв някакъв трон, златен трон и той се затрупа с пясък и се превърна в пустиня. Стана ли война между Съюза? Той си е Съветския съюз. За мен той си не се е променил. И Америка, край, Трета световна война. Трета световна. Затова ви казах, около нова година и ми се обажда една сестра. Брат Петре, слушам твоите там проповеди и ти казваш на едно место. Снабдете се с малко храна.
вземете си 10 бутилки оливия, наредете си ги там някъде, като изразходвате една, купите си една и прибавете зад нея и така да върват. Това са ми го казвали на мене на времето, имаше щаб в завода, ако стане нещо, война, нали, да предупредим народа, да кажем на хората, те ще ни предупредят. Работих 6 септември, на среща с скривалището. На среща в, как се казва там, Красно село. Там е пълно с скривалище. Всичко да бяга там. Вземете си 10 бутилки оливия. Вземете си 10 кг брашно. Вземете си и натрупайте си малко сухари. Не се знае какво ще стане в България. Не се знае. А може да издържиме войната, може да строя световната 10 дена или 5 дена, тъй като се ударат и унищожат Русия и Америка и войната свърши. Кой ще го въпроси? И не заставайте на никаква страна, защото не знаете истината. Ние ще четем сега от пета глава, там е записан. Вашето говорене да бъде какво? Да и не. Обаче има още един отговор. На всеки въпрос има още един. И той отговор е не знам. Не знам. Сега писали са ми това верно ли, онова верно ли. Еми аз са трябва 24 часа да ви чета това, което верно ли, дето сте ми го пратили. Ами аз трябва да чета 24 часа там, дали това е, и после да ви пиша това е верно, па това не е верно. Ами на всички ще отговоря не знам. Не знам дали е верно. Ама Путин казал така, ами он е казал така, ами американецът казал така, верно ли е? Аз кой съм аз да кажа, бе? Ма не ми пишете и не ме занимаете, и по телефона не ме питайте. Верно ли това става? О, верно ли? Оде да знам верно ли? И те ще ми кажат на мене, нали, руското разузнаване ще ми каже на Петър Велев да ви каже какво е верно. И он е там, Зеленски, и той ще каже, Петре, да ти кажа какво е верно. Моля ви се, не разпространявайте тия неща, защото в тях има лъжа. И ставате разпространители на лъжата, без да се усетите. И много хора ще си загубят спасението. Ще си загубят спасението, защото е писано, нали, не случайно, сънувах брат Димитър Количев, говори върху последната глава на Откровението и предпоследната, 21 и 22 глава. Говори върху тях и там пише, всички лъжци ще бъдат погнати от вежда. И когато ние говориме, това е истината, а това е лъжа, кои сме ние? Какво сме? Лъжци. Не се занимавайте, дома си говорете какво си. Тука, моля ви се, до тука. До тука с... А с войната само това може да ви препоръчам. Вземете си, напълнете си там жито, ако имате гриз, други неща, които... Нали, може по-дълго време да изтраят, защото не се знае какво ще стане. Не се знае докъде ще стигне. Сега. Ние обаче ще се молим и за мир. Господи, вразуми тия управници, да не се избиват хора, загиват мъже, жени, деца. Трябва да ви кажа, нали, аз не взимам страна. Нито руска, нито украинска. Но тая сутрин съм лош, нали, се събудих с една руска песен. Нали, руска песен, ще ви я кажа, нали, писма летяли, неделю па шести, па две, па три летели, потом па одному, и вот уж, и нет писма ему. И си помисли, това са писмата на войниците, те пращат от първата войни, и накрая няма писма. Руските войници няма писмо. Украинските войници няма писмо. Защо няма писмо? Защото са убити. Защото са убити. Освен това, вие, които взимате страна, нали, казвате, виновни са Зеленски, виновни, украинците са виновни, руснаците, къде са гнали, руснаците са виновни. Ама там е мешано, там има и руснаци, и украинци, и то не са само, те не са се отдели, за тук са украинци, па тук са руснаци. Особено тия, които имате синове и дъщери.
и заставате на страната на войната. Вашите синове и дъщери ще отидат на фронта. Ще ги мобилизират и после видите какво става. Затова моля ви се, молете се да спре това. Тук с Горбачов съм съгласен. Да спре това безумие. Да спре. Добре. Да се помолиме. Има тук няколко. Ще се помолиме къде отиде Таня. Да. За майка й, защото тя майка е на 96 години и тя трябва да, да се грижи за нея. Не се знае какво може да стане. После ще се моли за един брат, неговата сестра и неговия зет от Ахелой на Дрешки и ще си говорим вече върху, както си знаете там по пета глава от Евангелията, да се изправим сега и да се помолим. Господи, благодарим ти, че имаме тая възможност да събираме в Твоето свято име, да дойдем при Теб и да донесем нашите благодарности. Благодарим ти за храната, за водата, за облеклото, за въздуха, за топлината и за мира, който имаме в България, Господи. Славим ти и те величаваме и те молиме да опази страната ни за напред от двойни действия. Молиме ти да спреш това безумие на избиване на братя, руснаци, украинци и едни други да се избиват, да спре това безумие. Молиме ти, Господи, да се смириш над сираци, над довици, над уния старци, над болни. Молиме те да ни помилваш и ние да не взимаме страна, да не се настроиваме против руснаците, да бъдем благодарни, да не се настроиваме против украинци. Господи, едните и другите са братя. Господи, помилвай ни. Молиме те, Господи, бъди с нас, ръководи ни и пази ни, не допускай това зло да мине границите на България. Вразуми, молиме ти, нашите управници, където пътуват, сега министър-председателът е в Турция. Това, което говорят да внимават, да не настройват съседните, околните народи, нито руснаци, нито украинци против нас, Господи. Да внимават какво говорят. Мъдрост им дай, да бъдат мъдри, да бъдат разумни, да бъдат въздържани. Молиме те, опази България. Опази, Господи, децата на Украина и децата на Русия, синовете и дъщерите на Русия, синовете и дъщерите на Украина, които се избиват едни други. Молиме те, Господи, помогни и България да не вземе страна, да не участва в този конфликт, за да не се забъркат нашите управници. Дай им да бъдат устъпчиви, внимателни, въздържани, мъдри. Мъдрост им дай, Господи. Научи ги да постъпат мъдро. Господи, опази ни нас от този дух войнен, който вилнее вече по Европа. Тие духове, това са бесове, които вилнеят и обладават хората и карат хората да се мразят ни други да се избиват и да се унищожават. Молим и те, опази ни в този мир. Ето ти си ни казал. Моя мир ви оставям, да не се смущава сърцето ви. Търсете Божия мир и онова освещение, без което никой няма да види лицето на Господа. И затова, Господи, в сърцата ни да допускай негодуване срещу руснаци, негодуване срещу украинци, негодуване с никакви човеци. Молим те за мир в София, за мир в България, мир в Киев, мир в Украина, мир в Москва, мир в Русия, мир в Йерусалим, мир в Израел, мир в Европа, мир по целия свят. Слава да бъде на името Ти. Помилвай ни, Господи, и благослови това наше събрание. Слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за дома на сестра Розалия. Милост, Господи, за Криси. Освободи от този дявол, крилат дявол, който я лъже да тероризира майка си. Моля те, освободи я. Моля те, защити сестра Розария от настинки, от заболяване, от препъване, от падания. Сили давай, Господи. А Криси я освободи и развържи от този демон.
Моля ми те разбързи всички ония, които са насилвани от дяволя. Господи Иисусе, ти обикаляше Юдея, Галилея, Самария и развързваше и освобождаваше насилваните от дявола. Ние те молим за всички насилвани от дявола по българските църкви, православни, католически, евангелски църкви да бъдат развързани, освободени от насилието на дявола. Молиме те, Душе Святи, и действай с сила и помазание между нас в България. Да и другите, като видят развързваните, освободените и царените, да тичат при Тебе и да изповядат греховете си. Господи, аз вярвам, че Твоя глас, който чух от небето, е Твоя глас. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Господи, какво да правим? Всеки да се помири с брат си и да сключи мирен договор с Небесното царство. Господи, свидетели сме на уния жени, сестри и братя, които бяха болни от рак и сключиха мирен договор с Небесното царство и сега са живи и здрави. Но те молиме да ги опазиш, защото те са като мишени за ония, които нечистици, които искат да докажат, че Господ не изцерява, че Господ не спасява. Моля те да ги опазиш. Всички изцерени от тебе от рак, да бъдат запазени и всяка лъжа измама на дявола да бъде разкривана и унищожавана. Благослови нашите родственици, нашите роднини, нашите приятели. Господи, води ги към покаяние и спасение в тия трудни времена. Виждаме, че ти си на вратата. Помогни ни да изправим живота си пред тебе. Слава да бъде лимито ти. Дойди, Душе Святи, и сега между нас. Посети ни със силата си. Изпълни ни с присъствието си. Очисти ни от всяка болест и от всяка напад. Молиме ти, Душе Святи, ти ръководи това събрание. В твоите прободени ръце се оставяме, Исусе, и знаеме, че сме в безопасност. И знаеме, че ти искаш да бъдем там, където си ти. През вечността да гледаме славата ти, която ти е била дадена преди сътворяването на света. Господи, помогни ни да опазим душите си до край. Опази душите ни да бъдем с теб и с твоите свети и с твоите свети ангели. Слава, чест и поклон на името ти, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на името ти. Амин. Така, може да седнете, ако имало нещо. Взимайте страна, чувам глас, вземете страната на княза на мира, Господ Исус Христос. Кога каза, развързвай, изведнъж. Божа, Господи, развързвай. Развързвай. И седна, тези усилварите измързвай. Да, седна, ти го каза. Върху мен доеха топли, така не изпълнени с топли. Господ е развързва, освобождава ония, които са готови и са дошли да бъдат развързани от Тобе. За изцелените от рак, където се молеше Господ да ги опази, пак втори или трети път чувам, а те да се пазят от греха, света и сатана. Изцелените от рак да се пазят, защото ще бъдат подложени на изпит. Дали обичате Господа своя Бог или обичате повече света? Дай дръката. За Елена, миналия път, нали, казах, че има нещо. Виждам една художествена гимнастичка, играе съчетание. Това за какво е? За Елена, която и се върна рак. Художествена гимнастичка, играе съчетание. Може да играе гимнастика, не има нищо лошо в това. Да се движи. Добре, за освобождаването на брат Николай. За тебе, какъв е проблем? Четирите натрапчени, четири натрапчени мисли. А так имаш духове, очисти. Това се моли. Аз иначе изповядах мирния договор. Ти по мирния договор си изповядах? Да, изповядах, да. Лидия ли беше? Да. Лидия? Да. Нека се помолим за Лидия, защото майка и ми казаха на 96 години неадекватна е, трябва да се прибира. Господи, молиме те за сестра Лидия. Има некакви проблеми, некакви смущения на духа й. Молиме те да освободиш духа й от всяко окултно влияние. Тя се е изповядала по верния договор, отрекла се от всички окултни грехове и престъпления.
Ние те молиме, Господи, да ја освободиш съвършено духове, болести, зли и нечисти. Напуснете ума, напуснете сърцето, напуснете душата, напуснете духа на сестра Лидия, напуснете дома й, напуснете майка й. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Заменяме ви с дух на сила, мир, любов, себевладение, себе контрол. Душе святи, молиме те, изпълни сестра Лиди от темето на главата и до пръстите на краката и мини през нея. И изгори всяко сатанинско присъствие в дома й. Ако има окултна литература, насочи погледа и да изфърли от дома си. Ако има друго нещо, което те наскърбява, Исусе, покажи, за да го изфърли от нейния дом и дома й да бъде свят дом. Благослови майка й. 96 години нищо не са за теб, Господи, за нас са много. Но молиме те и Церия и нея. И Церия в пълно съзнание да те приеме, в пълно съзнание да премине от този свят. Моля те, благослови Лидия и майка й, благослови сина й, помилвай ги, Господи, бъди с тях, ръководи ги и пази ги. Амин. Виждам един хляб, така се нарезва на филийка. Ме интересно хляба, дали той е така отдолу, то се отгоре така, той е обърнал така и се реже. Чети повече Божието Слово. Там е силата. Там. Думите, които ви говоря, са дух и живот. В тия думи има дух и живот. Чети Божието Слово. Четете, брати и сестри, Божието Слово. Моля ви се, колко от вас вчера прочетаха по една глава от Библията? Е, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Добре, добре. Защото тия новини сега много завличат умовете ни, а трябва да се чете повече Словото Божие, защото то ни дава сили. Дайте ми една песнарка. Си обещания до край пребъдва, кръвта Христова тях потвърждава, макар да гасне надежда земна, си обещания стоя. Бог обещал е и ще изпълни, нех всичко гасне. Прекрасна, кровино моя цвета, за что
Продължаваме с пета глава от Евангелието, от Матея, от 13 стих надолу. Вие сте солта на земята, но ако солта изгуби сила, с какво ще се направи солена? Тя вече за нищо не струва, освен да се хвърли вън и да се тъпче от човеците. Вие сте светлината на света. Не може се укри град, който стои навърх планина. Нито запалят светило и го турят под крина, а на светилник и свети на всички вкъщи. Той да светне пред човеците светлината ви, та да видят добрите ви дела и да прославят небесния ваш Отец. Не мислете, че съм дошъл да наруша закона ни пророците. Не да наруша съм дошъл, а да изпълня. Защото истина ви казвам, докле премине небето и земята, ни една йота, ни една или една чертица от закона няма да премине, докато всичко не се сбъдне. И тъй, който наруши една от най-малките тия заповеди и тъй получи човеците, той най-малък ще се нарече Царството Небесно, а който изпълни и получи, той велик ще се нарече в Царството Небесно. Защото казвам ви, ако вашата праведност не надмине праведността на книжниците и фарисеите, няма да влезете в Царството Небесно. Слушали сте, че бе казано на древните, не убивай, и който убие виновен е пред съда. Аз пък ви казвам, че всеки, който се гневи на брата си без причина, виновен ще бъде пред съда. А който каже на брата си рака, виновен ще бъде пред Синедриона. А който пък каже безумнико, виновен ще бъде за генът огнено. И тъй, ако принасяш дара си на жертвеника и там си спомни, че брат ти има нещо против тебе, остави дара си там пред жертвеника и иди първо се помири с брата си и тогава дойди и принеси дара си. Помирявай се с противника си скоро, докле си още на път с него към съдилището, за да не би някак противникът ти да те предаде на съдята, а съдята да те предаде на слугата и да бъдеш хвърлен тъмница. Истина ти казвам, няма да излезеш оттам, докле не изплатиш и последния кодран. Слушали сте, че бе казано на древните, не прелюбодействай. А аз пък ви казвам, че всеки, който поглежда на жена с пожелание, вече е прелюбодействал с нея в сърцето си. И ако дясното ти око ти съблазнява, извади го и хвърли го от себе си. Защото по-добре е за тебе да погине един твой ут, а не цялото ти тяло да бъде хвърлено в геената огня. И ако дясната ти ръка ти съблазнява, отсечи я и я хвърли от себе си. Защото по-добре е за тебе да погине един твой ут, а не цялото ти тяло да бъде хвърлено в геената огнена. Казано ве също, ако някой напусне жена си, нека и даде разводно писмо. А аз пък ви казвам, който напусне жена си, не, поради прелюбодеяние. Той я прави да прелюбодейства. И който се ожени за напусната, той прелюбодейства. Слушали сте още, че бе казано на древните. Клетва не престъпа и изпълнява пред Господа клетвите си. А аз пък ви казвам да се не кълнете никак, ни в небето, защото е престъл Божий, ни в земята, защото е подножие на нозете му, ни в Ярусалим, защото е град на Великия цар, ни в главата си се кълни, защото не можеш направи ни един косъм, бял или черен. Но думата ви да бъде да, да, не, не, а каквото е повече от това е от лукавия. Слушали сте, че бе казано, око за око и зъб за зъб. Аз пък ви казвам, да се не противите на злото. Но, ако някой те удари плесница от дясната страна, обърни му и другите. И на това, който поиска да се съди с тебе и те ти вземе ризата, дай ми и горната дреха. А който той принуди да върви с него една миля, върви с него две. Тумува, който ти проси, давай. И не се отвръщай от оногова, който ти иска назаем. Слушали сте, че бе казано, обичай ближния си и мрази враговете си. Аз пък ви казвам,
обичайте враговете си. Благославите оние, които ви проклинат. Добро правете на оние, които ви мразят. И молете се за оние, които ви обиждат и гонят. За да бъдете синове на вашия Отец Небесен. Защото Той остава своето слънце да грее над лоши и добри. И праща дъжд на праведни и неправедни. Защото ако обикнете оние, които вас обичат, каква вам награда? Не правят ли също и митарите? И ако поздравявате само братята си, какво особено правите? Не постъпват ли тъй езичниците и тъй? Бъдете съвършенни, както е съвършен и небесния ваш Отец. Амин. Наистина тук са записани неща от конституцията на християни, на църква. Много са важни и всеки трябва да си каже за себе си. И аз казвам за себе си, че съм далече от това съвършенство и че сме много зле с търпението. Ако ни каже някоя една дума, ние хоп, готови сме да кажем две. А трябва търпение и Господ на нова година ни даде една трапеза с чини и една толкова голема ръка ми посочва. Мълчание, търпение, покаяние послушание. И послушание. Ето какво иска Господ от нас. Мълчание. Навикват, ти си такъв, такъв, такъв. Мълчи. Добре, такъв. Такъв са. И така, да поговорим върху тая чудесна глава. Първо обаче трябва да ви кажа, че някои може би вече са съблазнили за това, което говорим за блаженствата, че може да се влезе в небесното царство и чрез блаженствата. Но блаженствата ни показват, че хората, които постъпват така, постъпват по Божията воля. И рано или късно Господ ще си ги привлече към себе. Той ще си ги привлече. Този, който постъпва по правдата. Какво казва апостол Петър в дома на Корнелия? Виждам, че Бог не гледа на лице. Той не гледа дали е еврей, дали е турчин, дали е християнин. Но он е, който обича правдата и върви по правото, угоден му е. Угоден му е. Той има угоден, който върви по правдата. И така, блажени, жадните за правда, защото те ще се наситят. Те ще станат като Корнели. Рано или късно Господ ще си ги привлече. Блаженни са също миротворците. Защо? Те ще се наречат синове Божии. Защото помиряват хората. Ето сега е момента, когато трябва да бъдем миротворци. А не, не. Тия виновни са украинците, виновни са руснаците, виновен Путин, виновен Оле, виновен. Това не е миротворци. Не сме миротворци. Ние не може, не сме съдии. А ние можем да се съдим. Господи, помири ги, те са братя. Това са братски народа, руснаци, да не се избиват едни други, да не се пролива братска кръв. Помири ги, Господи. Помири ги, ако можем нещо да помирим. Защото задачата на света е да се настрои целия свят едни срещу други, едни и други да се избием. Едни и други да се изтрепем. Това е задачата на дявола. Затова не взимайте страна, моля ви се. Защото ще си изгубите спасението, аз ви казвам. Ще се излъжете. Казвам ви, брат Русинов ми разказва, че по време на Втората световна война в Бачо Кирово имало един брат, който редовно се молил, много усърдно се молил. И като се молил, църквата се запала. Така усърдно се молил и накрая завършва молитва. Господи, моля ти се, моя човек да спечели войната. И брат Руда, бе, кой е това твой човек? Ще ти кажа, вика, като свърши войната. И накрая отива при него и го пита. Абе, кой е това човек, дето ти искаш да спечели? За съжаление, Бог вика, не ме послуша. Хитлер беше моя човек. Разбрахте ли? Той е наш брат. И имал помазани, като се е молил за църква. И църквата е викала алилуя. И накрая завършва. Господи, нали знаеш, моят човек да спечели войната. И неговия не спечели войната. Защо? Защото Господ знае. Затова не се молите по този
начин като той брат. Моля ти се, еди, кой си да спечели врата? Не. Господи, ти ръководиш, ти управляваш света, моля те за мир в България. Моля те за мир в София. Моля те за мир по целия свят. Блажени са тия миротворци, защото рано или късно Господ ще ги привлече към себе си. А ония, които искат война, ще ги отвърли от себе си. Затова ви казвам, че си загубят някои души. Абе, да дойдат тук руснаците да въведат ред. А па някоя, абе, да дойдат турците да въведат ред. Защото по време, през турско робство има ред и дисциплина. Да, да, да. Да дойдат ли? Не. Но не може ние християните да искаме да дойдат други тук. Не. Бог е определил. Бог е определил за селищата и границите на народите. Той ги определи, каза, тук ще живеят българи. Тук ще живеят българи. И затова, понеже ми се обадиха, нали, казвам, а ти както говориш, така може да се спасим и без Исус Христос. Така ли разбрахте, че ви говоря от уния дни, че може и без Исус? Защото някой така им се иска. Така им се иска. На някой им се иска без Исус Христос да влезат в небесното царство. Светиите говорят, нали, преди нас, които са минали, че блаженствата са стълбичките, по които ние отиваме при Исус. Това са стъпалата. Нагоре и отиваме и стигаме при Исус. Докато стигнем по ножито на кръста, докато разберем, че не сме такива, каквито трябва да бъдем. Нали? Миротворци ли сме? Не. Винаги. Не. Като се скарат ба, нали? Не го слушай. То зарежи го, не го слушай. Отиваш при друго. Абе, и е така ги настроява едни срещу. Това миротворство ли? Не. Брате, трябва да понесеш. Ама чакай, ама той ме обиди. Добре, обидите. Нали, какво трябва да правиш, като те обидят? Да му простиш. Еми аз му прощавам. Ама ти му прощаваш, колко пъти му прости? Ама всеки ден ли ще му прощавам аз на него? Той всеки ден ме обиди. Не бе само с него се занимавам. На ден, колко бе? 490 пъти. Ама ако ми поиска прошка, ама и да не ти поиска, бе, брат, и да не ти поиска, пак му прощай. Защото не знаеме кой човек под какво влияние, в какво състояние. И, нали, разбрахте ми сега, защото, нали, аз цитирам и тия стихове от Библията, колко души беха спасени в Содом и Гомор? Един. Колко беше спасени от потопа, еди, по край него, дъщерите, жена го и зетвите, нали? По край него, един. Ама те вика не са спасени. Ама как да не са спасени? Лоб, ако изпрата мор на земята, нали, и изброява там пророка, нали, какво? Колко души ще бъдат спасени със собствената си правда? Лот, Данаил и Ной. Йов, Данаил и Ной. Йов, Данаил и Ной. Йов, Данаил и Ной. Но те не могат да помогнат нито на синове, нито на дъщери. Затова не се надявайте, че аз ще ви помогна. Не се надявайте, че някой велик евангелизатор, Берихин или някой друг ще ви помогне. Няма да става. Исус може да ви помогне. И за това ние говорим, че всичките тия неща не ги говори Петър Велев, а кой ги говори? Господи. Кой ги говори, блажен? Ами Исус. А той може ли да лъже Исус? Не. Верно ли е, че блажени са нищите духов? Да. Ами Исус го казва. Верно ли е, че миротворците са синове Божи? Ама Исус го казва, бе, хора. Исус го казва. Така че да не се заблуди некои да каже, ама не, ти говориш, можем да се спасим и без Исус Христос, защото знаете, няма да казвам коя, но с една сестра 5-6 пъти говорим с брат Патрико и тя иска да се спаси без Исус Христос. Ама не може, ама няма да стане. Ама сестро, не може. Не, аз ще отида при Бог Отец и без Исус Христос. Заблуждаваш се.
заблуждаваш се. Защо? Защото Исус ги казва тия думи. И така продължаваме, нали, натам. Вие сте светлината на света. Дали сме светлината на света? Как ще бъдем светлината на света? Като живееме като християни. А не само на теория. Какво каза Исус на учениците? На Моисеевето седалище седнаха книжници и фарисеи. Слушайте ги какво говорят, но по делата им не постъпайте. Но по делата им, и тук ще стигнем по-надолу и по делата. Слушайте ги какво говорят, но по делата им не постъпите. Вие сте светлината на света, вие сте солта на земята, но ако солта изгуби сила, какво ще се поправи? Как ще стане солена? Не може, хвърля се на пътя. Какво значи солта? Ние може да сме малко християните, но наистина сме солта на земята. Какво трябва да прави? Виждаш някой колега, че почва да краде. Аз бе ги научил моите колеги, аз не говоря, ама някой като почне да краде там от предприятието и някой отиде и му каже: шефе, иди питай бай Пешо колко ще ти струва това, дето го взимаш. Иди го питай. Абе, не ми говори глупости. Не ми говори глупости. Един ден, един от директорите идва и вика: взимай двама работници, качвай се на зила и отиди в склада и товарете там, ще изпишеме винтили, упропили, тръби, не знам кой на товаре и зила, вика там и кара, вика на Златна Панека. А на Златна Панека имахме обект. И аз знам, че отиваме на Златна Панека. Той се качи до мене, кара и някъде там към Ябълница. Вика, зави надесно. Вика, ма налево е Златна Панека. Надесно не е. Да, зави надесно. Завивам аз надесно и в едно село, до селото там, една къщичка, стоварайте тук. Един от работници вика: шефе, иди питай бай Пешо колко ще ти струват, вика, профилите. Какво искаш да кажа, че ме предадете ли? Нема да те предадем, ти си шеф, как ще те предадем? Ама го питай бай Пешо колко ще ти струват профилите. Глупости! Мина около един месец и карат ладата на шефа на Първа българска армия, улицата, излиза там на София Север, то е Т-образно и той е бил с предимство шефа и он е отгоре засили, като го удари точно в колонката и ладата се огъли. Закараха я, правиха я, ремонтираха я, бойдисаха я, нагласиха я и накрая слагат стъклата. Имаше един майтор там, златните ръчички му кажа, той слага стъклата. Сложиха стъклата, последно от задното стъкло, нали, една гума слагат отвътре и като сложи вече да вадат гумата и накрая така леко чукнаки да дън и стъклото стана на сол. И той работник отиде при шефа и му каже: шефе, винкелите струват още едно стъкло за ладата. Всичко се плаща, всичко се плаща. Какво значи това? Е, той е мой колега, е сол. Той посоли моя шеф, обаче моя шеф не иска да се посоли. Той си знае. Той си знае и граби човека и не го интересува. Обаче ако обесолееме, ще ни хвърлят и ще ни тъпчат човеците. Нито запалят светило и го турят под крина. Аз ще си бъда, абе бъди си християнин. Абе, какво се обаждаш, бе? Като бех раззавала там моите колеги. Абе, ходи си на църква, пали си свещия венеце, не дей да говори, че си християнин, бе, а не ви, че те гонат тук в завода. Кво ме гонат, бе? Всички, които говорят истината, обичат правдата, ще бъдат гонени. Исус го е казал: ще те гонат, щом говориш истината, щом говориш правдата, ще те намразят и ще гонат. Ама за кво ти трябва? Ама за коя истина? Ами вика, има само една истина. И другара Владимир вика: има партийна истина, има не знам каква истина, има само една истина. Аз съм пътя, истина и живот. Другите истини не ги приемай. Друга истина не приемай.
Чуйте това. Исус казва, не Петър Вел, Той да светне пред човеците светлината ви, та да видят добрите ви дела и да прославят небесния ваш Отец. Какво да видят? Големото ви ораторско майсторство, да видят бомбастичните ви обещания. Какво да видят? Добрите ви дела. Добрите ви дела. Обаче, хората казват, ние не се спасяваме, особено евангелските пастири масово гърмат от тавола, ние не се спасяваме с дела, ние се спасяваме по благодат. По благодат се спасяваме. И аз мисля, че се спасяваме по благодат. Но трябва да прочетем нещо, защото това не го казва Петър Велев, а го казва Божието Слово. Божието Слово казва, че се спасяваме по как? Благодат. Да, чрез вяра. Чрез вяра. Апостол Павел пише към ефесяните. Спасяваме се чрез вяра, не по дела. Искам да запомните тия думи. Защото по благодат сме спасени чрез вярата. И това не е от вас. Божи дар е. Не от дела, за да не би някой да се похвали. Това е 8 и 9 стих от 2 глава на Ефесяни. Но евангелските проповедници стигат до тук, до 9 стих, а 10 го прескачат. Не знам защо го прескачат. А знаете ли защо? Защото вижте какво пише 10 стих. Защото Негово творение сме ние, създадените в Христа Исуса за добри дела. Като че ли има някакво противоречие. Създадени за добри дела, що Бог е предназначил да вършим. Ние християните сме създадени да вършим добри дела. Нали? Какво има ли противоречие? Няма. Джон Уесли казва, че човек се спасява по благодат, не от дела, но дали той е спасен, се познава по делата му. Разбрахте ли? Да. Дали той е спасен, защото ма ти спасеници. И ние се чудим, отде да знам. Защо? Защото Исус казва, а който стои до край, той спасен ще бъде. Но в момента ти спасен ли си? Какви дела вършиш? Вършиш ли нечестиви дела? Ми не си спасен. Ти вършиш нечестиви дела, значи Божият дух не е в теб. Създадени за добри дела, тъй да светне светлината ви, та като видят добрите ви дела, да прославят вашия небесен Отец и да кажат, ей да, аз съм свидетел на хора, които са повярвали точно така, като са видели добрите дела на християните. Цели семейства са повярвали. Аз си спомням една Веска Дянкова, може някой да я помни. Тя казва, в нашия вход имаше едно семейство, ние се караме, викаме, крещиме, аз викам на мъжа ми, той крещи в мене, децата пищат, викат, тия хора викаха като бомолечки вика. Абе не се чуват бе, само кротички, говорят си тихичко и един ден аз ги попитам, абе вие какви сте такива хора бе, вие не се чувате тук, ни се карате, ни се биете, какво ставаме, вие да не сте от някоя друга планета бе, какви сте вие бе хора. И те казали, ами, ние сме християни. Бе, репа, че и ние сме християни. И ние сме християни. Само, че се бием и се караме. Нали? А те ни се бият, ни се карат. И като се заинтересувах, какви са тия християни, показаха, че тия християни са наистина създадени за добри дела. Ето така да светне светлината ви. Чрез добрите ви дела. Не с гърмотевичните ви проповеди, а с добрите ви видят, да видят
да видят и тогава ще разберат. Не мислете, че съм дошъл да наруша закона и пророците, не да наруша, съм дошъл да изпълня. Защото истина ми казвам, докле премине небето и земята, а то ще премине. И земята и небето ще премине, не се заблуждавайте. И тук се отклонява малко за политиката. Няма да бъде унищожена земята с химически и бактериологически оръжия. Апостол Павел казва как ще бъде унищожен живота. Елементите ще се разложат, ще гръмнат и всичко по земята ще изгори. Ще бъде унищожен живота чрез термоядърна война. И това е явно Трета световна война. Внимавайте! Така че не се плашете от COVID-19 и от нея, че земята ще бъде. Няма да стане. Няма да стане, каквото и да правя. Освен това, пак казвам, тук някои ме намразиха, разсърдиха и вече не идват. Нали, защото професор Цвиленов казва, че тия американците би създали и COVID, тоя вирус и така нататък. Не могат да го създадат американците. Защо? Защото аз вярвам на символа на вярата. Аз вярвам в един Бог Отец, който е сътворил всичко видимо и невидимо. Всичко видимо и невидимо, той го е сътворил. Не са американци, не са украинци, не са руснаци. Но те знаят нещо, което е зло и може да го употребят по някакъв начин. И след това, нали, ми се разсърдиха, не, ти не му вярваш. Не му вярвам, каквото той е професор. Може и да е академик. Той вирус и е съществувал. И сега какво се оказва? Казаха, че масово по света козите си живеят с COVID-19. Почти всички кози по света си имат COVID-19 и си живеят и не умират. А ние много обичаме козово млеко, нали? Да. Еми, и аз обичам козово млеко. Ама Господ ни пази, Господ да ни пази. И тъй, който наруши една от най-малките заповеди, и тъй получи човеците, той най-малък ще се нарече в Царството Небесно. А който изпълни и получи, той велик ще се нарече. Тук за малко ще се спрем. Коя е най-малката заповед? Знаете ли коя? Не. Жените да си покриват главите, когато се молят, и мъжете да си свалят шапките. И мъжете да си свалят шапките, когато се молят пред Бога. Това е най-малката заповед. И тая най-малка заповед масово вече се нарушава, и то умишлено се нарушава, защото така им е наредено. Нали, преследват переджетата, преследват тия, как се казва тия? Маски. Да. А по целия свят служихме като тия, като ханамите си служихме на лицата. Така направи Господ. Оставете ги, бе. Оставете кой кой иска да носи, бе. Оставете народа, бе. Хора, защо ви дразни това? Защо? Аз знам защо. Защото всички хора на Бачо Киро, като свършеше службата, излизаха с покрити глави. И они отсреща, насреща беше доброволния отряд. И хората се спираха и казаха, какви сте вие, какво правите? Ма ние сме християни, евангелски, така ли, християни ли сте? И хоп, някой повярва от тия бели кърпи. И аз съм свидетел за това, колко Господ държи на това. На това да си покриват главите. И какво се случи? Когато почина, трябва да говоря истината, от проповедите на този пастир Ангел Динов аз съм се насърчавал. Той говореше на език от Амвона и му тълкуваха. Говореше от език, на език. Нали? Беше кръстен Святия Дух. Когато той почина, аз сънувах сън, че двама ангели го заведоха на небето пред един хор. Той хор беше женски хор, жени
облечени в бели дрехи с национални шевици тук по, нали, с кърпи, бели кърпи, с сараплоци, им казват там, жените знаят. И те пееха: Христос възкресе от мертвих, смърт със смъртта, смъртта победи. И ангелите му казаха да пее, обаче той само каза ааа и не можа да пее. Донесаха му един акордеон и му казаха: свири, не можеш да свири. Каза така с ръцете и нямаше пръсти тук. И изведнъж председател на 50-тия съюз Ангел Динов се превърна в едно малко джудже с голяма глава и малки кръчета и ръце. Малко джудже. Какво става тук? Той е учил жените да не си покриват главите. Той ги е учил и който така ги научи, какво казва Исус? Малък ще се нарече. И аз, нека ми чуят, целият свет да ми чуят. Сестри, пастирки, които проповядвате, папеси, аз знам, че те искат да станат и патриарши, ама, дали, Бог, и такива апостолки, апостолки. Ама Бог не е избрал 6 апостолки и 6 апостоли, а избра. Дали, да не говорим и защо Бог ги е избрал. Които гърмите, които проповядвате, пастирки, и ходите с непокрити глави, в небето ще бъдете джуджета. Запомнете какво ви казвам. Аз тоя сън го вярвам, че е от Бога. Тия ангели донесоха, двама ангели го донесоха и той се превърна в джудже. Защото аз съм го чувал, че покриването на главите било ориенталщина и се отнасяло само за коринтяните и само за ориента. Той е само за тия арабите, там, нали, за тех се отнася. А един американски проповедник го чух в НДК, който пък каза, че в Израел само проститутките си покривали главите. Нали? Той е пастир, Бог ще ми изправи в съдния ден и ще кажа, чули го? Чул го и ще го пита него, верно ли е това, което каза? Аз бех в Израел, бех на пазара в Тел Авив, бех на пазара в Витлеем. Там жените ходят с забрани, стари, млади жени с забрадени кърпи, бели кърпи. Те проститутки ли са тия жени на Израел? Чува ли се той какво говори? А защо се говори? За да си сварят покривалът. И една пастирка, жена ме срещна на площада тук на Света Неделя и каза: брат Петре, победихме. Какво победихме? Свалихме, вика, покривалата на жените. Никой не се покрива 50-та на църква. Обаче не е вярно. Аз отивам 50-та на църква и имам една, две жени с покрити глави. Отивам във Варна, една жена покрита глава. Отивам там при този, кой беше, къде ходихме, в Бургас, две-три жени с покрити глави, в 50-тинце. И в съдния ден Господ ще ги изправи тия жени и ще каже на останалите жени: а вие защо не си покривахте глави? Ами не може, пастирите казаха, а те настоях. А тия жени как можеха да си покривали? А, те ще ви осъдат. И затова ви казвам, жени, покривайте главите си, защото в небесното царство ще бъдете малки, ще бъдете джуджета. Независимо дали сте завършили библейски курсове, библейски училища, академии и така нататък. И тъй, ако някой наруши една от най-малките тия заповеди, той малък ще се нарече в Царството Небесно. Защото казвам ви, ако вашата праведност не надмине праведността на книжниците и фарисеите, няма да влезете в Небесно Царство. Ето едно много сериозно предупреждение, което Господ отправя към днешните християни. Нашата правда да надмине правдата на фарисеите. Какъв беше фарисейна? Лош човек ли беше? Не беше лош човек, беше вярващ. Той вярваше на Моисеевите заповеди. Освен това, два пъти постеше всяка седмица. Аз не постя два пъти.
Аз постя един ден в седмицата и сега през постите може да постя някой път, два и три. Но постеше човека всяка седмица по два. Даваше десятък от всичко, що придобиш. Даже от Симеона и от Магданоса сигурно и от всичко десятък. И не беше лош човек. Какъв му беше проблем? Благодаря ти, Господи, че аз не съм като другите човеки. И особено е като тоя митър. Това беше първо. Той беше добър човек. Не беше някой престъпник, убиец. Благодаря ти, не съм като убийци, престъпници и другите. Но, еди кой, аз правя всичко, аз правя, аз. Азът у него беше много голям. А митъра не смееше да подигне глава и само викаше, удръж се на гърди. Господи, прости ми на мене грешника. Прости ми на мене грешника. И Исус казва, тоя митъра си отиде по-оправдан, нежели фарисейна. И фарисейна можеше да бъде оправдан, нали? Не казва, отиде в ада, за това, че дава десятък и че, нали? Но Исус казва тук, предупреждава. Ако не надмине нашата праведност, такава, аз давам десятък, аз правя това, аз това, няма да влезе. Ако такава е праведността ви, хората ще ви ръкопляскат, пастирите ще ви ръкопляскат, ще ви се усмихват, да, заповядай, ти даваш десятък. А който не дава десятък, горком. Обаче митъра ни даваше десятък, ни постеше по два пъти, а Господ каза, че отиде оправда. Отиде се оправда. Писано е, не убивай, аз пък ви казвам, че всеки, който се гневи на брат си е виновен. И всеки, който каже рака, виновен, празноглав. И всеки, който каже безумник, виновен ще бъде за гиената огня. Виновен за гиената огня. Това съм ви го казвал, повтарям го сега. Тук се събирахме 82-та и 3-та и 4-та година. Той е салон, той беше до края там, голям салон беше, пълен беше тук. Събирахме се, молихме се за болни. Но яви се завис в някои хора. Идваха от цяла България, от Плевен, от Барна, от къде ли не идваха тук болни и се молихме за тех. И те си отиваха и царени, имаше една книга. 100 души бяха записани, които са и царени. На едно събрание раздахме номера, се молихме, понеже ме питаха в Държавна сигурност по колко души се молите вечерно време, а викам последния път номерата бяха 56. Ей, 56 души, 56 души се молят. И тогава дявол подбуди две от сестрите на 50-те църкви, които водеха женските събрани, и те започнаха да говорят там на женските събрани, не отивайте в Първа евангелска. Петър Велев и Димитър Колича са мошеники, шарлатани, маняци, не знам, наричаха ни с такива имена. И брат Игнат дойде и ни каза. И тогава аз започнах да се моля и казвам, Господи, прости им, защото не знаят какво говорят и не знаят какво правят. Не знаят какво правят. Обаче сънувах сън. Слизат двама ангели, облечени в бели дрехи, точно над спирката при окръжна болница и казват, викате освободителя на духовните роби, ела с нас. И ме заведаха при един облечен като свещеник в свещенически одежди мъж и той казва, ти им прощаваш, но аз няма да им проста. Ама моля ти се, Господи, моля ти се, прости им. Те не знаят какво говорят. Не, те знаят какво говорят. Затова няма да им пусне. Тия две сестри се разболяха от рак. Всички 50, 500, 400 църкви в България се молиха, в Швеция, в Америка и двете мили сестри си отидах. Няма да им пусне. Защото казаха, че Петър Велев, Димитър Количев са мошеници, шарлатани и маняци. И това е истина, защото като ми извикаха в Държавна сигурност, ядоса си той главния вербовчик и каза, за нас вие сте мошеници и шарлатани.
Тия думи са стигнали и до там. И аз го попитах. Не знаеш, че има безкористно мошенничество. Той вика, какво искаш да кажа? Ами мошенниците какво правят? Какво правят мошенниците? Ти правят да, да лавери. За какво правят мошенници? Вие сте мошенници и шарлатани. Ако сме мошенници, ние за пари ли се молим? А колко души, вика, на тебе ти слагат в... Нали те гледаме там? Те са имали тук такива... Наблюдавали са. Некои ти слагат, вика, в сакото. Ти бутат пари, викам ли, ми бутат пари, ми бутат адреси, на които да отида да се моля за някакви болен. А тогава тук никаква пари, една стотинка, един лев не е взимано в този салон. Не сме се занимавали с тикви пари. Мисълта ми е тая. Това слово се изпълни върху тия сестри. И затова моля ви се, не употребявайте тия думи. Мошенник, шарлатанин, откачен, ненормален, защото вижте, Словото Божие е страшно. Словото Божие е страшно. Безумнико виновен ще бъде с генът огън. И по-надолу ни дава съвет Исус, какво да направим, когато отиваме да се молим и да се помирим с брат. Колко е лесно да кажеш, съжалявам, прощавай, съжалявам. Аз съм ви казвал за тия. Протестантите говорят без да знаят какво говорят, осъждат католиците. Те католиците не са вярващите, а 1 милиард и 300 милиона католици има по света. Познаваш ли ги ти? Знаеш ли ги? Знаеш ли ги? И в моя дом дойдоха да живеят две семейства. Мексиканци, католици. Като влезнаха вътре, и нали, тогава аз имах една картина, Исус Христос, Гециманската градина, в, нали, знаете, седнал е на един камък така и се моли, луната е изгрела и те ме попитаха, Питър, ама има ли християни в България? Викам, има, аз съм християнин. А, ама наистина ли си християнин? Викам, християнин съм бе. Ама сега, вика, вашите хора тук дадаха един банкет в зала България и казаха, религиозните предразсъдъци в България са ликвидирани, България няма нито един вярващ. И те идват дома на вярващ. И знаете ли какво правиха тия хора? Вечерно време, като се прибират, те бяха специализанти, едните бяха агрономи, другите не знам какви, нали? Учат си тук как да садат ябълки, защото в Мексико портокали и лимони има, а ябълки не има. И жената застава пред мъжа и казва, Андрес, каквото се греших пред теб, пред човеците и пред Бога, моля те да ми простиш. Защото ти Андресово, го викаше Андресово на лак, нали, на гала, Андресово, ти си свещеника в нашото семейство. И аз те моля да ми простиш. И аз вярвам, че ако ти ми простиш, и Бог ще ми прости. И той, прощавам ти, Мириам. Моля ти и ти да ми простиш. Аз бех нервен, днеска те наскърбих, днеска те обиди. Моля ти да ми... Прощавам ти едното. Взимат, те си имаха такива книги, за всека вечер от Библията, нали, четат си урок всека вечер, извадени цитати от Библията. Не едни цитати, а да кажем един пасаж от някъде от Евангелието. Четат този пасаж от Евангелието, лека нощ Питър, лека нощ и отиват да спат. Всяка Божия вечер те се молеха и си искаха прошка един от друг. Е, толкова е трудно да го правим и ние българи. А не, той трябва да ми поиска прошка. Той трябва да ми. Не, тя трябва да ми поиска. Но без да ти поиска прошка, бе, съжалявам, извинявай. Толкова е лесно да кажеш, съжалявам бе, брат, извинявай бе, брат, прощавай. Да се научим да искаме и да даваме прошка. Защо? Защото не дай си Боже, някой четех някъде, че
Некои викал на жена си, жено, прости ми, жено, прости ми, моля ти се, прости ми, нема да ти простава, нема да ти простава, ти си такъв, ти си еднакъв. Обаче през нощта тя умира и отива в Ада и казва там, води ангела в Ада и там, чакай, аз не съм, аз съм християнка. А, не си християнка, не си, ти не си простила на мъжата, ти не прости на мъжата. Ти не прости на мъжа ти. И ето тук този стих те осъжда. Помирявай се с противника си, да не би противника да те предаде на съдята. А противника е кой? Врага. И съдята да те предаде на слугата и да бъдеш хвърлен в тъмницата. И не... Не е умирала, а е сънувала, нали, че сънува, че е отива в Ада. И скача в сена и вика, мъжо, прощавам ти, мъжо, прощавам ти, моля те да ми простиш. Така че искайте се един от друг прошка и не дейте да ви зайде в слънцето и да кажа, нема да му проста. Не пренебодействай. Аз пък ви казвам, че всеки, който погледне жена, пожелание вече е прелюбодейство. Така че никой не може да се оправдае да каже, а, аз не съм, аз не съм. И тук, ако дясното ти око те съблазни, извади го и хвърли го. Господ не е казал, вадете си очите, режете си ръцете, но казва, колко е страшно, когато се поддадем на съблазни. Ръката пипа там да открадне. Слушах наскоро една проповед, че един съдя питал един крадец, защо го открадна това, защо открадна? Той казал, аз не съм господин съдя. А кой? Абе ръката, бе, ръката, моята ръка. Е, добре, века, щом ръката е откраднала, сега те осъждам, осъждам твоята ръка на 5 години за затвор. Твоята ръка трябва да дойде в затвора 5 години. Ако искаш, удари си ръката и не я дай да я сложи в затвора. Ако искаш, отивай с ръката си там и стой в затвора 5 години. Ръката, вика, ме съблазни. Та можах да открана. Казано бе също, ако някой напусне жена си, нека и даде разводно писмо. Аз пък ви казвам, че всеки, който напусне жена си, не поради прелюбодеяние, той я прави да прелюбодейства и който се ожени за напусната, той прелюбодейства. Слушали сте още, че бе казано на древните, клетвата не си изпълвай. Тук искам да ви кажа, че ми попадна една книга на времето, четах един учебник на еврейски деца. И в този учебник пишеше, точно не мога да цитирам, но по смисъл. Мойсей е казал, не убивай. Обаче един младеж на около 30 години се явил в Израел и започнал да получава и казвал, това, което Мойсей е казал, не е така, а е така. След това и цитират, нали, точно тия, Мойсей е казал, не прелюбодействай, а и той казва, това не е така, а е така. А това е така. И накрая този урок завършваше. Това е Богът на християните Исус Христос. Вие разбирате ли какво лъжат децата на Израел? Какво лъжат децата на Израел? Абе, напишете го както е. А защо ще взимаш половинката, нали? А то не е така. То е така. То е така, не убивай. Но е подсилено. Който мрази брат си, човеку убият. Той е така, не прелюбодейства. Исус не е казал и затова, а защо не цитира този стик отпред? Не съм дошъл да наруша, нали, а да изпълня и ви казвам, че нито една йота и нито една чертичка, а йота е една чертичка като на и краткото това отгоре, нали, една такава чертичка няма да може да се промени. Закона си е закон. Не съм дошъл да промена, а да изпълня закон. Дойдох да изпълня закон. И така, нека чуят евреите и да не лъжат децата си, че той младеж е казал, че не е така. Така е. Не убивай. Но още нещо има.
Ако мразиш брат си, ти ставаш човековие. Не прелюбодействай. Ако пожелаваш жена и я гледаш по желание, ти ставаш прелюбодейка. Нали? Той е под сила закона, а не е казал, не е така. Не е така, обаче, нали, както и нас са ни учили, че най-големи врагове на България са турците и германците. Дали така ни учиха? А не ни казват, че най-големите врагове на България е греха. Най-големият враг на българите е греха. Слушали сте още, че бе казвам за древните. Клетвата не престъпай. Изпълнавай пред Господа клетвите си. Аз пък ви казвам да се не кълнете нито в небето, защото е престол Божий, нито в земята, защото е подножие на нозете му, ни в Йерусалим, защото е град на Великия цар, ни в главата си кълни, защото не можеш направи ни един косъм бял или черен. Но думата ви да бъде да, да, не, не. А каквото е повече от това е от лукавия. Но аз ви казах в началото, освен да, да, не, не, има и още един онзи. Не знам. Много християни ще си загубят спасението, защото не са се научили да употребяват думата не знам. Без да искат, те стават лъжци. Защото не знаят какво е положението, а казват да. А то не е да. А то може да е най. Не знаят дали е не, те казват да. Нали? А не знаят. А трябва да кажем не знам. Не знам. Когато кажеш не знам, пред Бога си оправдан. Това не е, не са мои думи, има един свети Николай или беше Светогорец. Той казва, много християни ще си изгубят спасението, защото не са се научили да употребяват думата не знам. Не знам. Всичко знаем. Особено християните, особено тия па повече, които са учили, знаят цитати на Исус, отбиват, те всичко знаят. Но по всички въпроси са корифеи. Не, не и да, да. Но и не знам. Научете се да употребяват и не знам. А каквото е повече от това, то от лукави. Око за око и зъб за зъб. Аз пак ви казвам, не се противете на злото. Но ако някой ти удари плесница по дясната страна, обърни му и другата. Обърни му и другата. Моя чичо, веро, Бог да го прости, дошъл един пиян дома от тек и казал, веро, ти християнин ли си? Той казал, християнин. И той му ударил един шамар. Казал, сега ще видим дали си християнин. Дали ще ми разрешиш да те удара още един път. И чичо ми казал, еми удари. И той му удари още един шамар. И чичо ми, като го грабне, беше висок 2 метра. И казал, ама не е казано за трети шамар. Като го удари там по чизма, о, бе, ти ми потроши костите, кокалите. За трети шамар не е писано, но издържал. Като четех тия думи, я си казвам, Господи, не мога да го изпълня. Моля ти се, не ме прикарвай на такова състояние някой да му удари един шамар и аз да го гледам и да не го съпърдосам. Моля ти се, не ме. Нали, аз съм и казвал, че съм тренирал известно време бокс и самата ръка ще тръгне да го удари. Тъй, се оправдавам после председател, ама аз не съм го ударил ръката го удари. Обаче носех две торби с книги точно на Красно село и един младеж като се изсили, като ми удари един песник тук и аз държа книгите така и викам, спрех и гледам и той ме гледа. Викам, момче, аз съм християнин. Може да го удариш и от другата страна. И той замахна, обаче ръката му остана въздуха и ме гледа оплашен. И назад, назад, и като побегна по улицата надолу, може да не е бил и добре човек, къде да знам. Но Господ го е претел да ви... Можеш бе, Петър бе, можеш бе, не се... но не е толкова страшно бе. Можеш, ще ти удари още един, ще малко голема работа. Можеш, не е страшно. Оставете се, нали, аз ви казвам, отидахме на Рилския манастир, връщаме се дома, вратата разбита, влизаме с Димчо вътре,
Нема монитора, нема лаптопа, нема некои пари, имаше портофела, малка сума, 30 лева, нема ги и тех. И аз седнах на стола, в хола, и като ми изпълни една радост, аз почнах да се моля, Господи, не им го зачитай това за грях. Като казах, не им го зачитай това за грях, и като ми изпълни една радост и почнах да се смея и да се радвам, и после Патрико ми помага там да затворим. А преди това беха влизали, ченгетата беха влизали, защото влизали сте, търсили сте. Обаче всичките ми дрехи от гардероба, всичко потници, нали, това натрупано там, в средата на стаята. Всичко е изфърлено от чекмеджета. И аз се обаждам в полицията и викам, некой ми е разбил апартамента. Идват бързо, след 10-ти минути полицаите беха там. Вика, има ли нещо? Викам, нема нищо. Даже имаше някакви пари в портофела и те си стоят, викам, нищо, никой нещо не е вземал, само шофьорската ми книжка я нема. А те са в коридора. И един от полицаите каза, шофьорската ти книжка е там в хола до прозорец. Благодаря, викам. Свободни сте, викам. А, нати, вика, телефона, ако пак ти разбият да ми се обадиш. А, нема нужда, викам, нема, ти се обаждам. Разбрах кой е влизал. Нищо. Какво са търсили, не знам. Предполагам, че са ми търсили диагнозата, на която беха се подписали 10 лекари, че съм здрав и трудоспособен, а те беха ме отровили, а полицията се занимава с глупости. И така се разкриха, да е? Но много е важно това, да запомним тия думи, това е това, ако изпълниме, това, ако изпълниме, ще бъдем синове и дъщери на нашия небесен Отец. Амин. Слушали сте, че бе казано, обичай ближния си и мрази врага си. Аз пък ви казвам, обичайте враговете. Благославяйте ония, които ви проклинат. Добро правете на ония, които ви мразят. Молете се за ония, които ви обиждат и гонят. За да бъдете синове на вашия Отец Небесен, защото Той остава своето слънце да грее над лоши и добри и праща дъжд на праведни и неправедни. Аз съм ви казал много пъти за ония, които не знаят, когато ме разписваше майор Румен Николов, държавна сигурност, ме заплаши и каза, че ми е приготвил 7 години затвор. Или да се разпиша на молбата, приготвената молба, на която пише другар началник на държавна сигурност, моля да ми приемете за ваш сътрудник. Или 7 години затвор. Или се разписам и ставам. А ако се разписа, вика, уреждаме ти, заминава за Англия да учиш богослови. И като се върнеш, ставаш председател на Конгрешанския съюз или на 50-ти съюз. Ако се няма да се разпиш. Защо? Знаете ли защо? Защото аз нямаше да се разпиша. Но когато казах няма да се разпиша, вътре в мен проговори един глас и каза, този подпис ще ти осигури квартира в ада. Нека ме чуят всички пастири, които са се разписали. Този подпис ти осигурява квартира в ада. И знаете ли какво става? След 10 дни, двама пастири, един от Конгрешанската църква, един от 50-та църква, заминаха в Англия да учат богословие. Държавна сигурност удържа на думата си. Това, което те кажат, те го изпълняват. А, казаха ми, понеже ти не си женен, ще те направим митрополит. Ще станеш митрополит, бе. Ние, като кажем, ставаш митрополит. И те заминаха. Двамата милите братя заминаха за Англия. Учиха английски, учиха богословие. Завърнаха се в България. Единият стана председател на 50-ния съюз. Другия стана председател на Конгрешанския съюз. Павел Иванов. А? Павел Иванов. А, да, Павел, да не ги казвам и Павел Иванов. Но, какво се случи? На първия,
почина жена му. Той се ожени за друга жена и тя почина. Първата му жена почина от рак, втората му жена почина от рак, сина му се разболя от рак и той почина. Накрая и той почина. А този тук на Конгрешанската и той много се разболя. Отдели се от тая Конгрешанската църква, отиде някъде и накрая и той си отиде. Е, дано обаче са се покаяли преди да се издъхнали да се казва, съжаляваме, милост Господи, милост Господи. Разбирате ли ми, да ме чуят тия, които са се подписали. Не е само един подпис. Тоя подпис ви осигурява квартира в Ада, ако искрено не се покаяте. Брати и сестри, аз съм ви предавал. Аз съм ви предавал. Аз съм ви предавал. Аз съм сигурен, че Господ ще благослови тия хора, нали, казах го долу във вторник. Два пъти бех в бившия Съветски съюз, в Ленин, Ленинград, Москва, Киев и Одеса. Два пъти. Един път съм бил в командировка. Единия път дойде едно момче, хубаво момче, един красавец, и казва: Петре, аз съм твоята сянка. Аз те посрещнах на Онгени. Пътувам с теб, където и да отидеш. Моля ти се, бъди внимателен. Бъди внимателен. Аз съм служител на КГБ. Вие разбирате ли, че от всички племена, езици, народи и служители ще има хора, които това момче съдния ден Господ ще го изправи и ще каже: ти даде много добри сведения за моя служител. А като че ли съм знаел, че ме следи, ама вика: ма ти немаш ни почивка, бе. Абе, като отиде в Москва и като тръгна по улиците, вика и ходиш като кон, и ходиш и обикараш по улиците, абе, нема ли за тебе метро, бе, нема ли рейсове, нема ли къде, само пеша, бе, и аз катарясих по тебе да ходя. И аз отивам, гледам една църква, влизам в една църква и питам: каква е тая църква? И там едни жени лоскат това свещниците, обаче вътре църквата свети, всичко свети от чистота. И те викат: българска. И аз викам: ха, българска? Как така българска? И те се ядосват: еми те така българска. Бе, чакате бе хора, аз тук цел да я ходих в Москва и влизам в една църква и то се оказа, че е българска. Ми български те, ама българи, ама къде, откъде си? Викам: от София съм. Така ли? И заговорихме си там. Имаше, направи впечатление, че на вратата на входа имаше наредени молитви, нали, символа на вярата, Отче наш, наредени молитви, та хората като такова да си, нали, на руски разбират. А това момче е вървело по мене, където съм ходил. И когато влезнах в Одеса, в една църква, брати и сестри, искам да ви кажа, това, което ви направи впечатление в тая православна църква в Одеса, пълна беше до вратата с народ. Всички беха на колене. От лявата страна беха сестрите забрадени, почти всички с бели забрадени. От дясната страна са мъжете. И всичко беше на колене, когато се четеше. Не знам какво, или символа на вярата, или евангелието, но всичко беше на колена. И това момче ми казва: навсекъде съм с теб. Ако кажеш, се върнеш в България и кажеш за мен, вика, свършен, ще ме разстреля. И аз не съм го казал, той сега сигурно е на 80 години, едва ли сега ще го разстрелят от КГБ. Той е пенсионер сигурно. Но, как това момче ни ме знае, ни ме познава, ме предупреждава да внимавам. Да внимавам и каза: внимавай, защото ще ти пратят провокатори. Господи. Нашите хора ще ти пратят провокатори. И вечерта се прибирам в хотела, зърна телефон: здравствуйте, здравствуйте. Вие българи, викам, българи сме, да. Можна, встретим се. Не можна, викам. Защо? Ами защо
срещни си с мъжът, вик. Ама мой муж вика на долнова плавания. Не, не биш бил на долнова плавания да се срещнем. Това момче ми предупреди. Внимавай. Много не я е грижа да се разхожда с мен и да се запознава. Тя е пратена. Тя е пратена да може да ме снимат с нея, да ме... И ето го. Виж го, това твоя християнин от България. Благодаря на това момче. Един брат. Вървим троле в трамвай, вика, слизай. Да слезем, вика, тук до градинката. Брат Петре, искам да те предупреда. Моята жена е много активна в църквата. Толго е такава любезна, усмихната, но е, у дома е страшен жар. Моята дъщеря е служителка на държавна сигурност. Пази се от жена. Пази се от жена. Ще ме убият, вика. Ще ме ликвидират. Да знаеш, като чуеш, че съм умрял, ликвидирали са ме тия от държавната. И може би след 5-16 дена научих, че той е починал. Научих, че той е починал. И една сестра, пастирска жена, ме среща на харите, отбихме се там в градинката пред баните и каза, брат Петре, искам да те предупредя. Пази се от мъжа. Това мъж, нейният мъж беше 50-ти пастир. Всяка вечер идват от държавна си и го разпитват. Кои хора беха на църква? По-активните, кои се проявиха? Значи те не са се интересували от хора, които от време на време ходят на църква. А тия, които всеки път са редом, те, нали, интересуват се от те. Пази се от моя съпруг. Вие разбирате ли какво е ставало по църквите? Те са преминали сега, нали, и тия братя и сестрите, а тая сестра обаче, дето мъже, ми каза, че е агент на държавна сигурност. Чух сега, че се е пропила, че не знам, но и тя е била съпруга на моя приятел, на моя брат. И тия жени, също тя има нужда от спасение. Трябва да й се каже, покай се. И на тия братя пастири, дето са давали се, покайте се, брат. Покайте се, бе. Поискайте прошка, бе. Ела тук един младеж дойде, на боли на ливада, да стана така, това боли, вика, брат Петре, як един, 1,90, едър, брат Петре, познаваш ли? Вика, забравял съм те, може би съм те виждал. Много ти се моля да ми простиш. Защо бе, брат? Масъл дава информация за тебе. Писал съм долу си под мен. Абе, моля, прощавам ти, бе, братко, бе, прощавам ти, бе, не бой се, бе. Простено ли, бе? Простено мое! Простено мое! Георги се казваше на бача Кирвите. Покани ми дома от тех. Брат Петре, аз имам една слабост. Моето слабост са жените. Обаче, жените вика, жената трябва да я заведа на ресторант, да хапне ми, да пине ми, да я разположа и тогава вика да се предаваме на ласки и така нататък. Обаче това трябват пари. Аз съм дърводелец и заплатата ми е, тогава заплатите бяха много малки. Аз започнах работа, не мога да си представите, чертожник в едно конструктивно бюро с 48 лева заплата. 48 лева. Как се живееш? И с първата заплата си купих един шлифер, защото нямах шлифер, такъв, нали, по... Ходех така по... И така нататък. А държавна сигурност е давала по 40 лева надолу. Значи една месечна заплата на един чертожник. Пиша, вика, против Тердоно си, Петър Велев отиде това, Петър Велев говори с това, Петър Велев соля, отивам носа и те ви, оп, 40 лева. А на мене майор Николов ми вика, омръзнаха ни тука да пишат доноси против тебе. Един пише едно, а он напише точно обратното. И аз не мога, не знам коя е истината. И какво да правим с тия хора? Георги, прощавам ти, бе. Пиши си доноси колко искаш. Щом си изкараш пари по този начин?
Щом има кой да плаща, пише, викам, кой искаш там. Мен това не ме вълнува. Но той един ден се напил, дойде там на Бачо Киро и почна да вика там в църквата на пътеката. Аллах е велик! Аллах е велик! Мохамед е негов пророк и двама от тия го фанаха и го изведоха на вънка и повече Георги не се мерна. Те са му казали от Държавна сигурност, изложи се, до тук сме с тебе. До тук сме с тебе. Но Господ ми откриваше, идваше едно момче, давах му средства, както Божидари до сега тук, и му помагах. Давал съм му и пари, и одела, и какво поиска, всичко му давах. И обувки, и чай, и какво ли не. Един ден Господ ми каза, той и брат му са информатори на майор Илиев. Кажи му. И той дойде, имаш ли брат? Имам. Двамата си информатори на майор Илиев. По стълбите 2-3 години го нямаш. Не се появи. После пак се появи. Пак се появи. Майор Илиев стана полковник и мисля, че е той. Той казва, аз го питах, ти ли си? Беше майор Илиев. Той вика, брат Петре, едно куче ни се казва Шаро. Много-много Илиевци има. С брат Тимчо му ходихме на гости. Полковник Илиев му ходихме на гости. И явно прощавам им. И той беше тук една събота. И аз му казах това нещо и казах. Той е мил брат, тойто ми предаваше на майор Илиев, сега е между нас. И той като пошахме да се му... Брат Петре, моля ти да ми простиш. Прощавам ти, брат. Прощавам. Прощавам ти. Защо? Защото така иска Господ. Да им прощаваме. Защо? Защото Господ ни пази. А как да ги обичаме сега? Как да го обичам то? Владо Николов, дето вика, приготвил съм ти 7 години затвор. И Тоби Караколев ми носи един вестник стандарт. Майор Николов от Държавна сигурност осъден на 5 години затвор за дейност против държавата. Ето вижте как се връща. Това, което мен ме е заплашал за него отиде. И сега това майор Николов, Бог казва да го обича. Ама трябва да го обича. И да плача за него и да се моля. Господи, моля ти си това майор Николов, подай покаяние. Да не гори в ада. Да не гори в ада. И аз съм... Също съм подложен на изпитание. Сънувам сън. Петре, Петре, викате! Тичам, аз излизам, отварям вратата и пред вратата клада. И отгоре на кладата стъпил полковник Владимиров. Полковник Владимиров. И аз се срещнах с съпругата му. Сънувах такъв и такъв сън. Вашият съпруг го грози опрасно. Той ме хвана тук за яката и каза, знаеш ли, че партията знае как да се справят с враговете. Знае как да се справят с враговете. Аз му казах, всички, които говорят истината и правдата, ще бъдат горе. Коя истина? Как коя истина? Има една истина. Как така е най-наистина? Има партийна истина, има и фашистска истина. Нема партийна, нема фашистска, има една истина. И тая истина е Господ Исус Христос. Сега го грози опасност. На мене ми скалъпиха един номер да падна от една стълпа и там да загина. В Мездра. Но двамата хора, които ми скориха този номер, единият падна от първото стъпало на една стълба и си удари с обедна на кой си чупи тук като доберна. И отиде там да го правят. Нали, става. И го питам, Георги, и двамата Георги се казва. Знаеш ли защо падна от стълбата? Знам. Знае. А другия си изкълчи крака и отиде да го лекуват. Като ги говорим и тия, слушайте и не дай да тичате при тия там игловождани. Некви китайци да го лекуват от... И му казвам, Георги,
ще те повредят тия. Не се занимаваме, аз съм си изкоцвал крака, бе, направи си един компрес там, вкарай си краката в топла вода с морска сол, направи си масажи, нещо на къща, си се оправи крака, бе. Не, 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 там ми е много добре. Ама той няма да послуша. Ходеше там редовно и един ден моя началник вика, вземи заплатата и язаници на Георги Петков. Защо? Като ти ще видиш. Отивам там, той реве, парализирал се. Какво са го боли тия сиглите? Парализирал се. Но сега като говоря с жената на другаря полковник, тя казва, моят съпруг падна от една стълба и си чупи и двата крака. Разбирате ли откъде е тръгнала работа? И аз сега разбирам. Аз го видях в трамвая, е тук долу на Гарибалди, площад Гарибалди, аз съм в двойката. И той си качва от първата врата и аз му викам. Така, ела да се видим, ела тук да се видим. И той като слезнай, като побегна, ама бега. Другаря полковник, бега! А сега разбрах защо бега. Той знае защо си е чупил краката. А сега му е приготвена клада. И какво да правим сега? Предлагам го да се молиме за другаря Стоян Владимиров. Господ да се смили над него. Аз от сърце му прощавам, защото нищо от това, което той е планувал срещу мене, Бог не е позволил да се изпълни. Не е позволил да се изпълни. Бог ме е опазил. И него да го опази. И него да го опази и да му даде покаяние. Знаете ли защо? Защото научих, че неговият дядо е бил евангелски християнин. Дядо му е бил евангелски християнин. Нещата са много оплетени. Нали? И затова нека да се молиме за Владимиров да не гори в ада. Да не гори в ада. Аз от сърце му прощавам, казах на жена му, кажи му, от сърце му прощавам, каквото и да ме е клепал и каквото да е правил. От сърце му прощавам. Ако иска да се видим, да си поговорим, а той не иска да се видим. Той го е страх от мен. Защо го е страх, бе? Ама аз какво правя, бе? Никога не съм ударил, никога не съм... Не бойте се. Но това иска Господ от нас. Вие чухте, ето тук седеше Иванка и ме кълне. Тя ме кълне, аз съм отишъл и се моля. И цария, Господи, и цария, тя ме кълне. Е, какво да правим? Ама вика, тя те кълне, бе, какво се молиш за нея? Е, ще продължавам, защо? Защото така пише тук. Молете за уния, които ви кълнат. Добро правете на уния, които ви мразят. Има някои сестри, които казват, нали, обладани, казват мразите. Димитър вика, и теб те мрази, и Димчо го мрази. И аз Димчо трябва да му правим добро. Трябва да го намерим, това Димитър. Къде ли? А? Имаме ли информация? Не, не знаме къде ходи. Изчезна. А? Изчезна. Изчезна. От време на време идваше на Болин. Димитър. Трябва да му правим добро, ако сме истински християни. Нека ни мрази. Какво като ни мрази? Нещо. Какво като ни кълне? Какво? Тищо. Може ли това, който те пази, да каже на това, дето му правиш добро, нали? И те кълне, и да каже, че му изпълна аз клетвите. Нема да стане. И молете се за ония, които ви обиждат и гонят. И сега аз трябва да се моля за всички ония, които са ме обиждали. И ето ви работа. И някои сестри викат, сега от тази коронавирус не може да благовестваме, препънати сме, не може да ходим на църква, намират си оправдание, не може. Как да не може? Дали? Вие как сте дошли тук? Не ви ли страх от коронавирус? И ето ви работа. Спомнете си всички, които са ви обидили, които са ви наругали, които са ви предавали и се молете за тях, лежите на леглото. Господи,
благослови го, помилвай го, и тоя, и тоя, и тоя, от деца, молете се, брате си, живи или мъртви, прощавайте, прощавайте. Ако искате да бъдем синове и дъщери на нашия небесен Отец, да бъдем добри към руснаци, към украинци, към евреи, към араби, да бъдем добри към всички. Защото Бог мен ме е освободил и ме е изцерил от тая омраза. В мен беше натъпкана омраза против турците. Нали? От деца. Турците са такива клали, песили, не знам какво. Отидах в Кипър, в една църква, турци. Турци! И ме вика там да се моля за една жена болна, иска да самоубива. Аз не съм знал, че тя била болна от рак и е правил опит да самоубие. Молихме се за нея, поканихме след това от дома, от тех 30 души, 40 бяха в един дом да слушат Божието Слово. Аз им говорих, трябва да се помагат, трябва да си помагат, трябва той, дядото там извади един нож. Аз раздавам правосъдие с тоя, с тоя. Ето, главният прокурор, вика, в нашия род. Викам, главният прокурор, му Исус казва, ръка, която пролива кръв и нейната кръв ще бъде пролят. Как така? Къде го пише? Ама викам, пише го. Пише го. Пише го още на, в 6 глава, 9 стих, ако не се лъжа в Битие. Който пролива кръв и неговата кръв ще бъде пролята. Който отварва в плен, Исус го казва, сам в плен ще отиде. Ще се изпълни, ако не върху тебе и там внука му казва, бе, ти не си нормален, каза на дядо си там, вика. Фърли това нож и не плаши хората. И Томи отива след мен и крак коле, брат Петър е жената, за която се моля, е жива и здрава. Болна е била от рак и Бог е изцерил. Турци, те са човеци, бе, хора. Брат Петър, абе как не те изтрави? Тия турците водиха там по морето, вика, ако бяха те бутнали там, ще ти удае. Какво като му удават? Удават ми и аз отивам горе в небето. Ма как може да имаш доверие на турци? А те са мои братя християни, бе. Ей, човече, бех намразил арабите, защото воюват срещу евреите. И оттам с Стоян Владимиров, полковника, сме се препирали и той оттам много ме е намразил, защото тия лъжека, египетските военно-въздушни сили свалиха 100 самолета, еврейски самолета, а те не се свалили ни един. Лъжат на поразия. И аз им казвам, абе лъжат, това не е верно. Това не е верно. И вечерта, дали, слушахме и BBC, и тия, оказа се, че те не са могли да излетат, те си им разрушили летищата. И после се срещнах в Кайро с Георги Калоянов, кореспондент на работническо дело, което е писал това нещо и аз го питам. Защо лъжеш, че арабите се свалили 100 еврейски самолети? И той казва, на нас, журналистите, чуйте ме и го запомнете това. На нас, журналистите, ни е разрешено да пишеме до 70% неистина. Не е лъжа, а неистина. Затова не се връзвайте на техните приказки. Викаме, кой преценява процентите? Вика, читателите да си ги преценяват. Читателите. И той ми казва тогава, вика, знаеш ли какво? Имаше един вестник, военен, какъв беше това вестник на войните? Военно дело, майко. Военно дело. Генерал Еди, кой си, той му каза името. Отиде в Хайфон и описа всичко, какво е в Хайфон. Огромни количества оръжия от България, от Русия, от Украина, от всякъде. И там гние. А те с кремаклийки воюват там, виетнамци. И описа всичко както си е. И на другия вече ден нито беше главен редактор,
на военно дело, нито беше вече и генерал. Защо? Защото беше писал истина. И затова, моля ви се, не дайте да се увличате по четене на вестниците. Брат Количев казваше, че тук в Конгрешанската църква един брат на времето е казал, някой проповедник казал, ами следете пресата, вижте, нали, пресата. Един брат стана, вика и каза, брате, как да я следиме тая преса, бе? А лъжите във вестниците са толкова, колкото са траверсите на ЖП линиите в България. Как да ги следиме? Затова не се обличайте и не ги следете. Ето това аз ви го казвам тук пред Амвона. Казваше се, нали, Георги Калоянов. Член, кореспондент на работническо ве. На нас ни е разрешено да пишеме до 70% на истина. Това е истина. И тогава, като ме прати Господ там в Египет, аз разбрах, че в Египет има 8 милиона християни. Аз съм ги мразил египтяни заради войната, защото воюват с Израел. По същия начин ме прати в Германия, от филмите, фашистите, такива фрицовете, отидах там, видях германците хора като нас. Хора като нас. Така е, ако ви прати Господ, и сега сте настроени срещу украинците, да ви прати Господ да видите, че са хора като нас. После да ви прати в Русия да видите, че са хора като нас. Човек, а тие управниците викат, врагове сте, избийте се. Избийте се, ние ще ви дадем оръжие. Нали, нави бомби, нави на вас наряди, изтрепете се. А ние от бомбите и снарядите ще трупаме милиарди и ще ставаме богаташи. Да, ама Господ казва, нищо скришно няма да се скрие, а ще се открие. Или всичко скришно ще се открие. Всичко тайно ще стане явно. Абсолютно всичко ще стане явно. Рано или късно. Добре, брати и сестри, тая глава завършваме, да няма недоразумение от предните проповеди, че можем да се спасиме без Исус Христос. Без Спасител. Не може. Той само ни казва, че тия хора, които са в утеснение, които са бедни, Бог ще им помогне, ще ги намери, ще ги подкрепи. Тия, които обичат правдата, те ще намерят Бога, защото Бог е истина и правда. Тия, които обичат мира, те ще намерят Божието присъствие и ще станат Божието синовление. Ще станат синове Божи. Между другото, аз оня ден сънувах, че ме събличат, събличат ме и вземаха ми всичките дрехи, обаче намерих на едно место под една стаичка такива дрехи на тия умиротворителните сили на... Нали, знаете какви са бежави такива, някакви. Облеках такива дрехи, те са с сини ленти на ръцете и краката. Сините ленти са умиротворителните сили на ООН. Да. Ние трябва да бъдем умиротворителни, когато двама души се карат, ние да им помагаме да се смиряват. Да се смиряват. И да не мразиме руснаци, да не мразиме украинци, защото едните други са наши братя. И там е пълно с християни, които са минали през тежки изпитания и руснаци, и украинци. Господ, как ще ги гледаме в небето, ако сме против християните в Египет? Как ще гледаме в небето германците? Как ще гледаме християните турци? В Измир има турска, има евангелска църква. Как да ги гледам? Да слушаме тия националистите и да мразиме турците или ромели, които и да са. И така, нека бъдеме послушни и да запомним тая пета глава от Матея. И винаги да помним, че нашия небесен Отец дава слънце
и вода, и въздух на добри, а и на лоши, на праведни, а и на неправедни. А не неправедни. Сега, аз имам един кутарак, не трябва ми говоря за кутараците, някой път се опита да му хапе, нали? Много е нахален. Той си има някакъв ритуал, вечер време трябва да дойде тук да легне на гърдите ми и докато не го погала един или два пъти, не отива да ляга. И лега тук и викам, а отиви да лягаш. А като го погала два пъти или три пъти и му кажа, отивай да лягаш, той става, чуваме, отива и лега до крака. Ама сега и през нощта почнах да извикам, ти ставаш много нахален. Само вечерно време ще идваш тук, отива и лягай там. Отива и лягай. И казва му, отива и лягаме, пана го заглава, той се опита да му хапе. Така, вика, даже искаш да ме хапеш. Като те пада, ще ти изсвърна из прозорите. И викам, Господи, няма да го изсвърна из прозорите. Е това, нали, това ко те иска да ме хапе, аз няма да го изсвърна. А колко повече ти няма да изпърлиш в пада хора, които викат към тебе. Милост, Господи! Помилвай ни, Господи! Смили се над нас, Господи! Така че вярвайте, че Господ няма да ни изхвърли. Няма да ни отхвърли, защото много хора ми питат, сестри и брат, брат Петре, Бог да не ме е отхвърлил. Да не ме е отхвърлил. Защо отхвърли ми? Той защо е дошъл? И нали казах ми, веднъж втори път ми казвам и пак ме питат, да не ме отвърлил. Оня, който те пита, не съм ли го отвърлил, кажи му да научи на Исус. Йоанна 3.16. Йоанна 3.16. Бог толкова обикна света, че даде своя единороден син, та който вярва в Него да не погине, но да има вечен живот. Вярвате ли в Неговия единороден Син? Ще имате вечен живот. Никой да не ви лъжи. Ама ти не си православен. Ама ти не си кръстен Святия Дух. Ама ти не си еликъв си. Вярвате ли? Ще имате вечен живот. Но ако вярвате, трябва да изпълняваме Словото. Трябва да се кръстим. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. Има условия. И така, брати и сестри, нека помним тая глава и да научиме. Ако може това да изпълниме, обичайте враговете си, благославяйте ония, които ви проклинат, добро правете на ония, които ви мразят, молете се за ония, които ви обиждат и гонят. И тогава какви ще бъдем? Синове на нашия небесен Отец. Тогава да се помолиме за Станислав Алексиев, има силни болки в кръста. В болница е на силни лекарства, проблем с седалищния нерв. Нека да не се е ударил нещо, да не се е Станислав. Но да има възпаление на него. Хода? Да има възпаление на него. Неко възпаление на седалище. Да се молим за Божия план за Израел и България. За Александър и Анна. Успешно взимане на изпитите и за всички студенти и ученици за успешно взимане на изпитите. За Александър и Анна, за нов дом и помощ в работата. За Дин, Илия, Елена, Мариан, Пламен, Стефания, семейство Митеви, Пасови, Лиляна и Игор, за покаяни Мария, Пламен и Петър, за изцеление на краката. Имат проблеми в краката. Освобождение на брат Николай, благословение, развързване от страх, успех в работа и в личния живот в името на Исуса Христа. Амин. От
Подкрепете ме молита да спре миризмата в апартамента ми, брат Гергин. Продължава тоя, тая миризма. Господи Исусе Христе, моля Те, смили се над Алис и Пол и цери ги напълно. Боже, Ти си нашия универсален лекар, милост Господи и сестра Розалия. Амин. Молитва за Мурен, за Румен Балабанов, за здраве. Господ да даде сили на Филчо, Никола и Съби Лазарови да се справят с мъката от смъртта на баща им и на съпругата му да даде сили и на внуците Александра, Кристина и Александър. Бог да ги благослови. Амин. Ако имате въпроси върху прочетеното слово или нещо във връзка с изговоренето, тук ще продължим после да се. Молим и за тия хора. Имате думата, ако имате въпроси, брат. Във връзка с двете плесници срещнах едно тълкование за двете плесници, понеже дясното е символ на правотата. Да. И ако бъдем ударени от дясно, където сме прави, още повече имаме основание да подложим лявата страна, където не сме прави. Грешим. А, да. Имаме право. Значи, когато ни ударят, когато сме прави, не когато сме виновни. Когато сме виновни, казва, ако ви пият, ако ви бият заради беззаконие, каква вам награда? Добре. Друг някой има ли въпроси? Сестра Евгения е паднала и се изчупила крака. Много ви моля, внимавайте, особено ние по-старите хора, защото костите ни са по-трошливи. И сега земята е замръзнала вечерно време, сутрин, внимавайте, не бързайте, защото знам, че някои хора вече изпопадаха. Слава Богу, че като Иван живи и здрави са, не са си чупили нищо, но една сестра е паднала така, че даже си ударила главата. Един брат е паднал, но не е ударил главата, учил е назад и така, че още малко и пролета ще дойде. Внимавайте с заледяване. Скажи, брат. Прочети, да, прочети. Благодарим на Бога за това, че до сега времето беше добре, сега малко парасто, да помисли, да покаже милост, да стигнат температурите и да има подходящи климатични условия, за да има и жито, защото искам да ме накупи за две тази става, не знам по-що. Да има жито, да има плодове, за да чувствам за сиромаса, тогава и за наши има. Да, и за нас. Аз благодарим на Бога за... четох там, не вестник, в интернет го прочетох, помисли, че истина, че сега ще закуват времето, а се окажа, че това е лъжа. Кое? Няма да закуват времето. Ще го сменят пак. А, пак ще го пак ще го сменят. Просто да ги смамат тия лъжци. Защото това е верно, ще ми каже някой. А то го пише, бе. То го пише, ме, това е неправда и ние се молим Господ да махне тази неправда. И най-малко. Да смамри тия, защото четам там в християнските сайтове, в един оцелял магазин в Украина пише: при нас цените не са повишени. Който повишава е мародер. Да се молим за тия, които повишават цените безконтролно, все едно, че няма кой да им попречи. А Господ може да им попречи. Еми, не знам. Аз ви казах началото на годината. Помните ли кой каза? Вземете си 10 бутилки оливия. Вземете си няколко така брашно и други неща, позарадете се малкото, защото ще си дигнат. И да си вземем, брат, трябва те намалеха сега, като някакво е трудно. Абе, нищо няма да спестите. И сега за нуждите, които обикновено тук ми се обаждат, брат и сестри, и тия три възрасти, Лиляна, Павлина, от София, сестри, за здраве, сила и защита и спасение домовете. За брат Веско, за неговия баща, ти има големи проблеми. Той отвърна някакви възпълнения има там, освен там за деменция и така, да му помогне на брат Илия, на брат Веско.
за здрави сили и спасение, за сестра Христина, майката на брат Георги Цеков, Господа покаже милост и дай необходимите сили. Амин. За брат Петър Чакър, за милост, за сестра Круши и сега Петка от Добре, за всички за ти, които споменят, за здраве сили, защита и спасение на домовете. За брат Здравко от Кюстендил, аз писахме си с него, вика, молете се, аз се вика, каза по-добре, молете се за сестра Фидранка за пълно изцеление. Амин. Брат Александър, не го виждам, то му е далечко, за здраве за дома му, за свещеник Димитре, здраве, очи и защита, служение и дом. За сестра Иванка, Гърция, и тя в случите не е добре. За Алеш от Португалия, за пълно освобождение и защита, не ми се обажда, сигурно е по-добре сега. Сега Галя Шевченко, тя ти се обажда, тя за здраве и защита на дома. За брат Петко, да го споменавам, за неговата майка и сестра. За брат Милослав, той брат Тодор, държи с него, не знам, и той също трябва за негово здраве. Да. И за сестра Елена, Господ да й даде мъдрост, да й покаже къде какво е се отклонило, за да се, да се махне този рак от нея. Елен Тормоз, тя млада жена, има дечица. И за всички, които стават, Господ да покаже милост. Амин. Амин. А, последно, който има на сърце, една така кутия се тръпси за едно дете до под една годинка. Това е от 6 месеца до една година. Хумане, да. Да я купи, направо, не ми трябва. Да я купи. Купи и ще му кажа на кой да даде. Да. Кажи, че това... Да се помолим и за Тони, Антоанет, това е на работа сега. Обаче, от една година, аз преди го бех предложила, от една година, нали, има болки долу, в тестисите от ляво долу и има бучка. Има бучка. Бучка? Да, има бучка и го заболява нагоре и кръста го боли отдавна. А, оттам и кръста. И кръста, и той е чел по Фейсбук или къде ли там ми каза, че симптомите са за рак. Симптомите, които ги има, са за рак. А това за кое? За Тони, за Антоанет. Сериозно? Да, сериозно. Да, сериозно. И сега в понеделник вече трябва да... да почне да ходи там, да го бъркат отдолу, за да проверяват на белото черво. Да го бъркат там. Абе, простатата да не е закъсал той нещо. Не е простатата. Не е простатата. Не е простатата. Той има връзки там. Симптом, моля? Има връзки, вътрешно се получава. Да, симптомите са за рак, като е чел там във Фейсбука. Във Фейсбука много се е информирал. Искам да ви кажа нещо. Съжалявам. Дали Цецка, това не го поддържа и никой не го поддържа, но една сестра от Баптистката църква ми се обади, че нейните деца, нейните момчета имат същия проблем. Същия проблем, но тя изповяда пред мене и каза, в къде беше, некъде Пловдичко, там в Кричим. В Кричим е имало женско събрание, на което е говорила една американка. И та американка е казала жените да правят секс по време на месечното си очистване, когато са неразположени, защото тогава те не забременяват. И тия сестри там от Баптистката църква казват на мъжете си, и почват да правят секс по времето, когато са неразположени. И техните деца се разболяват и ние с Димчо ходихме при две момчета или момиче, не знам, защото на 7 години и са като гумени. Изправят се и падат. И ги питахме, а вие откъде сте от Кричим? Абе, там тая и двама баптистки. От коя църква? От баптистката. Верно ли е това? Ами верно е, вика. И вие, вика, правихте ли го това? И тя вика, еми да, а той какво каза? Не е верно. Не, ние го питахме, искаш ли да сключиш мирен договор с Небесното царство него? Той каза, аз не вярвам на този договор. А тя си призна, че са... А тя призна. А тя призна. Сега, кажи му, да не е правил такова нещо с жена, която е била неразположена. И оттам ще го удари и може да го убие. В Библията има
дойдоха младо семейство да ми канат на сватба. И аз чувам вътре в мен. Не благоволявам в този брак. И им казвам, викам, сестро, ти в неделя на сватбата да не би да си не разположи. Еми да, но отложете се на себе. Добре. Отишна казала на пастера и казва, а, това са бабени деветини, брат. Петър Велен говори, това е стария завет, викаме, я не се притеснявай. И знаете какво стана? Оженика се, голема сватба и един месец се разведох. Ама няма Господ, като говори словото, се отнася и за стария и за новия завет. И стария и новия завет. Внимавайте с тия неща. Новия завет немало нищо нечисто. Така ли? Нищо нечисто. И в новия завет това, дето е нечисто, е нечисто и стария. Кази. А тези деца кръстени ли са били, които какво? Са? Тези деца в Кримчин 7-8 годишните кръстени ли са били? Тия деца дали са кръстени? Да, които са били бомби. Ема те са като такива, а момчетата? Да. Момчетата не мога да ти кажа. Не са май кръстени. И тия деца сигурно не са кръстени. Те са като... Те какво да се кръстават? Абе, какво да ти кажа? Тя, майката признава, обаче бащата вика, не признавам такъв мир. Много не ме интересува. А те са, ето да ти е жал като го гледаш. Хубави дечица на 6-7 години изправят ги и те хоп като гумени падат на земя. И ги питаме, да не би да послушахте тия там. Та американка бе. Американка, пастирка. Ма слушайте ги какво говорят и сравнявайте с словото. Те са провокатори, са дошли сатанисти тук и ни учат, вършете това, вършете онова. И какво е това сега? Защо Господ е разгневен на целия свят? Ами се венчават мъж с мъж и жена с жена. Е това какво е? Това какво е? Мърсотия. Мърсотия, ами това е нечистота. И Господ се гневи. И какво е това? Содом. И защо искат да превърнат целия свят в Содом и Гомор? Да. И не дай си Боже, нашите управници да ги вразуми Господ, да не вземат да го гласуват това, каква беше Истанбулска конвенция. Да не вземат да гласуват и ще падне Божия гняв върху България. И затова се е разгневил Господ на този свят, защото се вършат безобразия. Безобразия. Добре, но трябва по-усърно да се молим за Тони. Моля ви се, това е много сериозна работа. Господ да го изцери, да го помилва и да го... И да го вразуми. И да го вразуми. И да го вразуми. И да налети с тия, аз не знам, тая циганка, нали, аз не съм против циганите, ама... Дето ходеше на времето с нея. Не, няма отдавна с мене. А тя не е, ама мое да му прави нещо. Ама тя може да му прави, но той няма с нея нищо. Той може да нема нищо, ама тя може да му праща. Тя може да му праща. Той, ако я оскърбил, наранил, наругал, и тя озлобена, и тя може да му праща разни... Ако се занимава, нали, тя минава за християнка, нали е християнка. Абе аз съм не сънувала, сън, че някаква жена, но това беше преди някаква жена, дошла в стаята при него и той да легнал на леглото. А тя клекнала до него и нещо му прави. Бая му нещо. Еми бая му, ето. И кой ще му бая? Дали, некои от вас тук ще му бая ли? Еми няма, християни няма да му бая. Ще му бая антихрист. Сънът беше такъв, кой те пусна, аз сънувам. Отивам, хващам я, че стои там и разбрах, че е нещо и викам, кой те пусна теб тук да влезнеш? И тя почна да бяга да се крие и Мара Пашова беше с мене в съна да. И да я хванеме, да я изводиме, обаче тя избяга и не можахме, търсихме я с полиция и не можахме да я намериме. Това беше сън, но отдавна сега. Да бе, това е сън, ама има нещо, има нещо. Трябва да внимава, а знаеш ли защо? Да. Защото ние говориме, обаче никой не иска да слуша. Защото лека по лека, защо Тони не идва на нашите събрания? Защо не идва? И хората лека по лека започват, ами аз ще си се моля и дома. Еми и аз.
Защото им харесват тия приятели от света, по-добри са, по-хубави са, може и да го поласкаят, па тук няма да го поласкаят. А като отиде един човек в кръчмата и каже, дай по едно на тия тук, и те, Петре, ти си най-умовия човек, ти си най-умовия човек на планета. Ще го гадаричкат, ще го... А Господ какво казва? Не представайте да си събират. Защо? Защото общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грех. Общението ви. Но аз го разбирам. Бог да го благослови, той вече на 50 години ли стана, колко иска да се ожени човека, иска да си намери другарка. Неговия син, иска да се ожени, да си намери другарка. Ама, намерете си другарки в църквите, бе. Идете в тази църква, па идете в оная, па в треда, па намерете си, огледайте се, намерете си християнки, жени. Ще се ожени за неверваща и ще ти... Не знам какво ще ти се случи след това. Господ, и вие знаете, да не ги говорят тия работи, да не са заговорени. Вие чухте на Булина Ивада. 14 жени тигнаха ръка и се правили бяла магия на мъжете. За да се оженят за тях. За да ги съблазнат. И те като ги съблазнат и след това те ги намразят. Защо ги намразят? Защото духа знае какво правят. Душата не знае. Но духа на човека усеща, знае. А седмо чувство, викате ли нещо друго, но това е духа на човека. Той усеща, че нещо се прави. Някаква мръсотия се прави в него. И затова Бог да го опази, да го очисти и ако правено нещо срещу тони, Господ да се смили да го разруши. Амин. И той да бъде освободен и развързан. И ако срещу друг някой нещо е правено, Господ да ги пази и да ги защищава. Амин. Кажи, сестра. Моя нужда да предложа. Продължават болките следствие на тая двойна бронх пневмония, която изкарах. Ковидна, както и викат. Нали и вие тогава по същото време. Изтъпване долу на стъпалата и даже и на ръцете. На ръцете. И на ръцете и болки. Особено вечер направо не мога да спя. И мои колежки, които ние почти всички изкарахме по едно и също време, и младички, и те по физическо едната, тя вика, направо сме изтръпнали ръцете и краката. И няма спиране. Денем и нощем. Изтръпване, ма това е постковидно ли, не знам какво е. След ковида. След ковида мина повече от година. Обаче, искам да ти кажа нещо. Да. Прегледай си библиотеката. Нямам, всичко съм изхвърлила, Димчо, знай. Нищо, не е. Отделни? Преглеждам. Още веднъж. Защото и аз като тебе казвам. Да, да, всичко съм изхвърлила и оля ден намерям един вестник, църковен вестник от 67-ма година. И вътре величаят партията и правителството до небесата, че са организирали бригадирското движение, че са направили свещениците, отивали на бригада, обаче някои свещеници били противници и не знам какви, а ние знаем от историята, около 100 свещеници са им видели сметката на тия свещеници и кръвта им вика за отмъщение. И тоя вестник седи в дома. Църковен вестник от 67-ма година. И рова там нещо и между книгите и между другото, извинявам се, че но мисто ще се молиме да се махне това, това явно нещо, това е дух. Но между другото, дядо Методи, това е архимандрит Методи, аз съм ви разказал за него, станахме приятели с него, той е автор на книгата Свети Йоан Крущатски, той е автор на тази книга. Той превел псалтира на Свети Ефрем Сирен. Има негови други книги, има много стихове е писал. И така, дядо Методи живееше в съседния вход на нашия блок, а служеше в манастира Свети Илия в Младост.
и си говорехме там с него, понякога и той ми каза: моли си за мене, Петре, защото съм много болен. Костите ме болят, ставите ме болят, ръцете, краката. А на Възкресение Христово аз бех там, в Свети Илия, и той като застана в 11 часа, аз два пъти излизах вънка да почивам. А той в 4 сутринта спре службата. И аз го питам: дедо Методи, бе, не се ли избори, бе? Той вика, усмихна се: Господ дава сили, Господ дава сили. Обаче аз се моля за дядо Методи, казвал съм и на тия, които не са чули. И сънувам през този хотел Хемос на кръстовището, една локва, и той доколене в локвата, и 6 души ангели с рога, с опашки, както ги редуват, и с къмшици го бият. И той пищи там и бой. И аз се в съня казвам: Господи, защо тия дяволи бият дядо Антони? И чувам от небето глас: защото той е вземал греховете на 6 души върху себе си. Ама как ще взима греховете на 6 души върху себе си? Нали ти си умрал за греховете на човеците? Така е, но архимандрит Методи не мисли така. Той мисли, че може да вземе греховете на човеците върху себе си. И на другия ден седаме там и аз му казвам. И аз му казвам. И той вика: верно е това. Верно е. Аз съм взимал. Ама брат Петре, ма ти знаеш ли колко добри хора са? Не вярват, викаме. Абе не вярват, ама са толкова добри. И помагат, и гостоприемни, усмихнати, обаче вика не вярват. И аз съм вика на тия хора, съм взимал греховете. Ма не може би, дядо Методи. Не може това. Как ще ми имаш греховете? Ама нали Господ е милостив, ама нали Господ. Ти като служител, ако некои изповяда греха си, ти можеш да кажеш: прощавам ти греховете и Бог да ти прости, развързвам те, на земята ще бъде развързан и в небето ще бъде освободен и развързан. Ама не може ти, той ти казва: не вярвай ти, въпреки Господи, той не вярва, аз му прощавам греховете. И сега си отивам на село, вижте сега как работи Господ. Показвам ми, че там в един ъгъл на село има нещо, което да е за изфърляне. И аз почвам да роя там, хоп, църковен вестник, отварям вестника, Христос влезна в ада от дядо архимандрит Методи и разруши ада, он разруши заворките на ада, и сега ада е празен. И сега ада е празен. Ма дядо Методи отдавна си е преминал. И Господ ме води да ме заведе на село да видя този вестник, дето оставен там, че той е писал, че ада е празен. И всички, и така го описал, че като е влезнал, е чупил вратата на ада, чупил е заворките и всички, които са били в ада, ги е пуснал. И същото го проповяда тук братята от Адвентната църква, че тогава Исус, като дори Юда Искариотски е бил изведен от ада и е спасен. И дядо Методи е проповядвал тая лъжа. Той много добър и иска хората да бъдат спасени. Но знаете ли какво стана, като си... Аз сега си сещам за това, за този сън. След като той почина, аз сънувам сън, че седа на същата пейка до нашия вход. Седа там сам, дето седехме с дядо Методи. И изведнъж между пейката и блока се отвори един кръг, ето така голем. И оттам излиза един свещеник и вярвам, че това беше дядо Методи. Излезе отдолу и се усмихна. Какво ми показва Господ с това? Господ е завел дядо Методи да види дали ада, дали има ад или няма вече ад. Ще бъде ли унищожен ада? Не. Ще бъде ли? Не. Ще бъде, бе, братя. Ще бъде. Ама сега да видим кога, а не сега. Защото дядо Методи и адвентистите са повярвали, и той като тех, че ад няма вече.
Нема. Има рай, обаче нема. Господ е влезнал, като са го разпанали, разчупил е веригите на това. И той цитира там Ефесяните, ама той Ефесяните съвсем друго говори апостол Павел. Говори, че възлезе горе и плени даде на човеците, нали, ама това, това не става, там не се казва, че Ада е унищожен. А ще бъде унищожен Ада. Ама кога? Дай да видим кога. Е, сега ще видим. Има ли такова нещо в Библията? Ама има бе, братя, е сега ще го намерим. Откровение 19 глава. След това видях мъртвите, малки и големи, да стоят пред Бога. Отвориха се книги, отвори се и друга книга, книгата на живота, и съдени бяха мъртвите по записаното в книгите, според делата си. Морето върна мъртвите, които бяха в него. Смъртта и адът върнаха мъртвите, които бяха в тях. И съден биде всякой според делата си. А смъртта и адът бидоха хвърлени в огненото езеро. То, тази е втората смърт. Не, другия превод, това е втората. Тази е втората смърт. И който не бе записан в книгата на живота, биде хвърлен в огненото езеро. Ще бъде ли унищожен адът? Кога? И видях голям бял престол и седещият на него, от чието лице побегна земята и небето, и за тях се място не намери. След страшния Божий съд, ада и смъртта ще бъдат унищожени. Но за сега не са унищени. Не вярвайте на братята адвентисти, че ада вече го няма. За съжаление, брат Методи, той е сърхи Мадрид, Методи също е читал, той искал да бъде много милостив, да няма ад, да няма, но има, още има. И знаеме кои ще бъдат там. Да не се сещате кои ще бъдат там. А на страхливи и неверни, на мръсници и убийци, на блудници и магиосници, на един служители и на всички лъжци, делът им е в езерото, що гори с огън и жупел, то е втора смърт. То е втора смърт. Внимавайте, брати и сестри, пазете се и ставайте се участници, не разпространявайте лъжливи информации. Пазете се! Сега ние ще се молиме, закъсняваме ли, или не сме толкова закъснели. И тук имаме един списък. Той брат Христо прочете за Фиданка. Бог да благослови Теодора. Днеска е Тодоров ден. И вие ли сте Теодор? Не, не. А, искате. Стана, кажете, кажете. Аз искам да ви помоля да се молите за мене, за... Нали, предбача, където ми е излезла една бучка на десна, да. Предбач отдолу. И да се помолим и за моя зет Добри. Добри. Добри, който също му изтръпват ръцете, краката, има главоболие. Има три ваксини. И може и от това нещо да... Какво има? Ваксини против, дето ги наричат ваксини, тия инжекции. Ти вакцинирали се, ама то трябва, ти си учителка, нали? Маргарита? Да. Вакцинирали се? Не, никога. Така, искам да ходам да си правят изследвания, ама доктор има проблеми с доктор. Ние дава там какво... Ние дава направление да се... Изтърпане на крака и ръце, но е възможно, възможно да е демонично, възможно да е демонично. Ще се молиме за Добри, Добри и за вас, за да се махне тая бучка тук. Отгоре имала сестрата, тя е изчезнала, сега отново по-долу се е появила бучка. Да се махне тая бучка. 95-6 година, да, ми се появи такава една бучка на горния клепач.
Молихме се, правиха ми операция, после се молих, когато се събират те още във вас там на младост. Да. Нали, оправих се от 96-та година, сега от миналата година ми излезло на долния клепач, на същото око, на долния клепач, бучка. Добре, сестро, ще се молим и за тебе. И не съм ходила сега нали, на доктор, но да се молим първо за това и тогава да отидем. Да, първо да се молим и да. После то може да отидете и при доктор. Тук сега искам две думи да кажа за лекарите, защото появяват се някои лекари и някои учители и сега няма да какво да се лъжеме. Панчо е един от тия учители, които той не ходи на лекар, ама той самия е лекар, защото е, доколко знам, е заболекар. Нали, Панчо, си заболекар? Да. А има сестри, които ми се перчат и викат, аз на лекар не хода. Викам, а на заболекар ходиш? На заболекар хода. Той е лекар. Не можем да отвърлиме медицината, която си съществува от край време. И нашия Господ е лекар. Извинявайте, вие дето казвате, че аз не признавам лекар. Нашия Господ Исус Христос е лекар. Амин. Той е лекар и на душите ни, и на духовете ни, а и на телата. Амин. И той е главният лекар. Амин. И има лекари, които наистина, аз съм ви казал, тия пръсти ги имам, защото лекар ги спаси. А отидах да ме операт от апандесит и хирурга вика, махай си, отивай си, нямаш никакъв апандесит. Преди 60 години. Нямаш никакъв апандесит, тия дето се пратили, нищо не разбира. И той хирург ми каза, всяка операция е зло за тялото. Всяка операция. Аз съм хирург, но знам, че всяка операция е нещо зло за тялото. Е, нещо, което трябва да се махне, ще се махне, но в крайна сметка. Но опитай първо другите неща и тогава ела тук при мен. Дали? Така че, да не се получи така, че ние от Амвона проповядваме долу медицината. Ние сме за медицината. Но не тая медицина, която ни затрупва с тевишири, дето у нас дойде един, Тъл Шатко доведе един иракчанин и вика, най-големо впечатление направи в Румъния и в България. Абе вие всички ли сте болни? Викам, защо бе? Ама тук, вика, има толкова много аптеки в София, да. Ама той е така младост, от едната страна аптека, по-нагоре аптека, от другата страна още една, ама един куп аптек. Ама вие всички ли сте болни, бе? Много аптеки ви. А тук вие се тъпчете, вика, сте бешири, бе. Абе хора, какво правите? Викам, чакай, ние се молиме на Бога и тогава имаме те беширите. Първо се молиме на Бога. И той до некъде е прав, защото има хора, които цели шепи. Ето сега Любомила е там, нейната майка. Любомила ще каже дали е верно. Бог да я прости майка. Миле, лекарство. И Милето носи една шепа лекарство. И една шепа. И Милето носи. И майка си отиде, милички. Защо? Защото лекарът й беше казал, кръвното ти трябва да бъде винаги 120 на 80. Няма такова. А няма нужда, бе, хора. Абе, няма нужда 120 на 80. Аз съм най-добре, когато ми е 140 на 80, или на 75, или 135. 120 на 70 или на 60 вече за мен е ниско. За мен е ниско. За един 20 годишен младеж е точно. Ма за мен вече е става ниско. Не се плашите се, а трябва да го даде точно и гълтай и се задръсти ми с тебеши. Но от друга страна, не може да отречеме сега и хирурзи, особено хирурзите, оперират, чупите се крака. Но един
директора на, повтарям го този случай, на болницата в Балчик. Директора на болницата беше болен от рак. И аз отивам в раковата болница, значи той казал да отида да се помоля за него. Аз отивам и го питам, а бе вие докторите, викам, малко не вервате на... искате всичко да си го обясните, нали, по-научному и така нататък. Той ви говори, говори, аз не вервам на медицината. Викаме, каве ти си директор на болница, не верваш на медицината. Какъв си по-специалност? Вика, хирург съм. Е, тогава викам, още по-би следвало да вярваш на медицината, защото си хирург. Човек си чупи крака и ти му наместваш крака, оперираш го, наместваш костичките, раните, превързваш го, гипсираш го и човек оздраве. И той, знаете, кой ме попита? Аз ли направих да заздравеят костичките? Аз ли хирурга направих да заздравее мускула? Аз ли направих да заздравее кожата? Аз ли? Хирурга? Така е. Трябва да отдадеме необходимото на хирурга, на лекара. Той го направи. Той го гипсира. Но Господи, благодаря ти, че ти направи да зарасне. Тук е Димчо, ще ви каже за неговия крак. Лекарите са казали, нямаме в нашата практика човек с толкова потрошен крак да не е останал инвалид. Ето го Димчо. Ама, какво са правили лекарите? Шест ли беха? Пирони. Шест пирони в крака. Наредили са ги костичките, вързали са ги, гипсирали са ги, а Господ е направил пак да се... И затова, моля ви се, идете да проповядвате, ние не вярваме на медицината. Ние не вярваме. Вярвайте на Бога, ама уважавайте тия лекари, уважавайте тия медицински, това медицински персонал. Макар че сестра ми получи кръвоизлив и аз бех при нея. Викаме бърза помощ, идва бърза помощ, прегледа я и вземаха за това. И аз питам там докторите, да дойда ли аз в Пирогов, той вика. Абе, аз си мирува, вика, седи си тука, вика, Пирогов е пълно, вика, с бацили там и с коронавирус, вика, да не те пане некои корона. Това ми го казват доктори, седи мирува и тука, ние ще оправим и ще докараме пак. И оправиха, еми, получих кръвоизлив. И сега да седим и дома и да викаме, Господи, ние не признаваме медицината. Вземаха я хората, закараха Пирогов, промиха, прочистиха я, дадаха и лекарства, оправи се. Сега, слава Богу, 93-та година кара сестра ми, жива и здрава, еми, закърпиха я. Е, как да не кажа сега на тия лекар от Пирогов, благодаря, помогнах ти на сестра ми, помогнах ти. Затова, мили брати и сестри, не дейте такива декларации в нашото събрание, защото ги слушат много хора, според Иво там, около 10 000 души ни слушат, тия 10 000 души чуят, охо, тия там, Конгрешанската църква, не признават медицината. Признаваме медицината, но знаеме, че много пакости медицината е правила. А хората, и ние трябва да сме будни и трезвени. И да не разчитаме на медицината, а да разчитаме на Бога. И знаеме колко души си отидаха заради тия химиотерапии, макар че от друга страна, аз много пъти го казвам, повтарям го, за да свикнете, да не заставате на една или друга страна. Стефан се казва, той е брат, от Баптистката църква. Имаше рак на ортата, не може да се оперира. И започнаха да го правят химиотерапия. И аз отидох от тях в дома и померя до това момче се отрече. Молихме се с баща му, положихме се. Стефан оздравя. И сега е работи в библейско дружество, разнася Библии и е жив и здрав. Въпреки химиотерапиите, въпреки че го лекуваха там и той е жив и здрав. Така че не можем и с една лека ръка да кажем, махаме медицината и само сме ние. Тук от
нашето молитвено събрание. Да, на първо место Бог, после лекар. Това го повтаряме, защото като настине някой и веднага тича да вземе дъгълта аспирин. Преди да тичаш към аспирина се помоли. Господи, моля ти се, настивам, помогни ми, какво да направя? Тогава може да вземеш себе един леген топла вода, сложи там морска сол, половин час стои в топлата вода, да се загрееш и пак се моли. Господи, каквото се греших, простим. Добре, да се молим и закъсняваме. Да кажа един сън на Тони. Кой? На Антоанет, сина ми. На 8 март, срещу 8 март, става сутринта и ми каза, мама, знаеш колко сериозен сън сънувах. А той преживял се го, но аз го усещах така, като ми го разказваше. И каза, на небето вижда едно лято, ама толкова голямо птици, ама безброй. Ама бяли ли са какви? Птици, само ми казва птици. А, само птици. Птици, едните са от едната страна лято, другите от другата страна. И правят така, събират се всичките заедно и след това пак се разпръскват. Пак се събират и пак се разпръскват. И след това, вика, дойдеха, идват два облака. Един до друг стоят тези два облака. Обаче са в толкова А птиците нещо, той ми го обясни, той ми каза, трябва да дойде да го кажа, ти няма да можеш да го кажеш, като звезди. Значи те са птици, ама някак си... Ама са и звезди, и птици и звезди. Да, и двата облака стоят един до друг, обаче са намръщени. Намръщени са и някак си като лица на човек. Като образи на човек. Като, да, ама надути, подути. Подути. Абе това са демони. Това са бесове, а може би наближава Армагедон. Пише Библията, да дойдат всички птици върху Армагедон и да ядат местата на военачалници, на генерали, на полковници, сега тия думи са от мене, на генерали, на военачалници, защото пише в Армагедон, че знаете кръвта ще бъде до стремето на коня. Толкова народ ще бъде избит. Може да си представите какво става. Птиците, извикайте птици. Трябва да го намериме в Библията да го прочетеме, но сега не имаме време. Но... И накрая дошла една голяма машина, бронирана машина, голяма сила и прави завой и отива в ляво. Направи завой и отиде в ляво. Бронирана голяма машина и нещо друго, но като време беше. Не знаем каква е тая бронирана машина, но... Не е хубав този сън. Не е хубав този сън, но става дума за, извинявам се, че се отклонявам, за деня на жената. Като дойде духа на Антихриста, ще отклони празничните времена. Какъв беше деня, който другарите нарекоха сега ден на жената. Благовещение. Благовещение е да не се празнува, а да се празнува ден на жената. Ден. Уния от вас, които празнувате ден на жената, празнувате езически празник. Това е езически празник. Празнувате ли благовещение? Някой от вас знае ли кога е благовещение? А, знаете. Здраво. Но, ако сте носили подаръци на жените на ден на 8 март, да знаете, че сте се поклонили на Антихриста. Това е езически празник, разберете ме. Кажи, брат. Той е на Антихриста, на протестите. Това е създадено в Америка и после Роза Люксембург. Абе, кога? Ама задачата е да се отмени другия празник. Да се отмени Възкресение Христово с 1 май. Да. Нали? Да. Ден на труда. Знаете ли, където работим 6 септември, на 1 май ни даваха по 1 лев от Министерство на машиностроенето да се почерпи. По 1 лев. Да ни се подиграх. 1 лев ни дават на 1 май да се почерпи. А то, знаете ли какъв е повода? Събираме ние
една бригада от 20 души по един лев, 20 души, айде 20 лева и от нас, и сидеме в ресторанта и там ще се напиеме на 1 май. Задачата е да се напиеме, а не да празнуваме Христос, Възкресение Христово. Нямам нищо против да има такъв празник на труда, но не да се измества другия празник. Нали? Но какъв е този празник на труда? Какво правиха на празник? Поклонение на тия величия. Поклонение на величията. Манифестация. Панталей знае, че на една манифестация се е пострадал там. А мен ме обвиниха, когато ме съдеха там в завода и викат, какво имате, началника на ЦКВ? Кажете, какво имате нещо против Петър Велев? И взема един лист и почва да пише. Петър Велев не ходи на манифестация. Партийния секретар. Петър Велев не ходи на манифестация. Петър Велев не ходи на събрания. На такива събрания. Фибек. Организационни. Да. Петър Велев го нема понеделник на съвещанието. Всички бригадири понеделник 9 часа са на съвещанието. Всичко, че е на Петър Велев. Обаче Петър Велев и питал началника на цеха. Викам, шефе, 9 часа си събирате и разглеждате проблемите, кои са, дали нещо каквото има. Тая бригада има такъв проблем, това. И след това, викам, почвате Левски и ЦСКА, Славия и тя, и викам, до един часа се занимавате с Левски и ЦСКА. Аз имам работа там и не мога да се занимавам с Левски и ЦСКА. Вика, добре, Петре, ако има нещо, викам, против моята бригада, викаш ми и ми каза, твоята бригада тук това не е направила. И аз се оправям, а от 9 до 12 не ми губи времето. И той вика, аз съм го освободил. За съвещанието аз съм го освободил. А виждате ли, дебнал ме е партийния секретар, че Петър Велев никога не ходи на манифестация. Какво да хода? Това е идолопоклонство. Аз съм се молил. Господи, да отида ли на манифестация? Молил съм се. Да отида ли на манифестация? И чувам от небето. Пазете се от идолопоклонство. Идолопоклонниците няма да наследат небесното царство. Идолопоклонниците. До там беше с моите манифестации. До там. Да ме уволняват, да правят това, аз не имам да ставам идолопоклонниците. Защо? Защото отиваш там да се кланяш. Да. На другара Живков. Нема нищо против другара Живков, обаче няма да му се поклони. На другара Желю Желев. Но не искам да му се кланям. Дали аз ще се поклоня на Господа моя Бог. Така и вие. Така че Тони да се откаже от този празник. Ако ги празнуват тия празници, ако по тия празници некоя мадама му харесва и той занесе един грамаден букет, нали, за да може да използва случая, нека използва друг случай. Не на тия празници. Не на тия езически празници. Това са езически празници. Не се заблуждай. А брат Петре, мартеницата езичество ли е също? Кое? Мартеницата езичество ли е? Ей, апостолите носили хъли мартеници? Не. Еми. Това е езически празник и лъжа, че е само български. Това не е верно. Това го има по много страни. Честита пролет. И какво представлява мартеницата? Носиш през март мартеницата. За здраве. И след това, какво става? Взимаш тази мартеница и я закачаш там на някой трън. И казва, всички болести тук да стоят на трън. И там ли ще идат болести? Дали Антуанет да си занесе мартеницата и да закача сам на един трън и да каже, и тази сестра да каже, дали то е хубаво, че положително мисли нема. Ако Господ не те изцери мартеницата, не може да ти помогне. Верно е, децата се радват, но то е превърнато в търговия. В търговия. Децата и раздават мартеницата.
А гледай ги тия. Е, децата се радват обаче това червения конец да го пази от уроки. Ама червения конец да ги пази, ама са болни. Ама са болни хора. И Министерският съвет е толкова той на МВР към беше там така мартеници служил. И другите на кичени мартеници. Нека се кичат, но не е християнско. Не е християнско. Не разчитайте на мартини. Децата може да се радват, ама идейте ги учи, още от малки, като се научите на тия. Бог е ревнив за духа, който е вложил в нас. Той до ревност обича духа ни и не иска да се отклонява ни в мартиници, ни в там, тето вика брат Христо, протести и така нататък. Нямаме работа на тия протести. Защо? Защото викаме у, какво е това у? У, викаме на министър или някой друг. Нямаме право да не похулиш началника на твоя народ. Ама нашия президент е лош. Нямаш право да го хулиш. Нямаш право. Той е началник на твоя народ. Да не похулиш патриарха. Ама това патриарх е комунист. Абе, може да е комунист, ама е патриарх. Ама е патриарх. Нямаш право да го хулиш. Началник на твоя народ. А аз съм ги хулил. И затова Бог ме изобличи за Жего Желев. Аз минавам на 3 март по край народното събрание. Има събрание, имаше там тържество на 3 март. Не знам, оттам минавам и там видях, че се вика нещо. Откъде съм идвал, не знам. И се отбих там и там хората викат. Желю Желев е Ченге, агент на КГБ. Желю Желев е Ченге, агент на КГБ. И аз се смесих там с публиката и отначало не виках, обаче по едно време почаха да викат. Кой не вика е червен, кой не вика е червен. И аз за това ли, за какво ли, не знам, обаче и аз почнах да викам. Желю Желев е Ченге, агент на КГБ. И по едно време почака да кълнат. Проклет да е Желю. Проклет да... А, викам, що ви има проклет да е Желю, вие чухте тук. Не кълни, не кълнете, а благославяйте. Вземах си шапката и си отидох. И се прибирам и си легам да спа. И сънувам сън. Господ е дошъл и е настанал страшния Божий съд. И сме наредени всички християни на площада пред Александър Невски. А Господ стои на престола си там на Раковска. На Раковска е престола, малко по-навътре, нали, улицата към Александър Невски, стои и отваря една огромна книга. Е толкова голема книга, е така разтвория. И аз се изтапаних напред, пред всички, отпред застанах и сега си мисля, Господ ще прочете и ще каже, е, браво Петре, минавай от дясната ви страна. Очаквам, нали? И той гледа в книгата и чете. Петър Велев на 3 март 1993 година е казал: Желю Желев е Ченге, агент на КГБ. И така си събуди. И така си събуди. Братя и сестри, не се занимавайте с тази политика, тя е мръсна работа. Нали знаете какво казва една френска пословица? Политиката е проститутка и се отдава на най-покварените. Отдава се, колкото един човек е по-покварен, по-голем лъжец, отдава му се политиката. Затова, моля ви се, съжалявам, изповядвам му и казвам, Господи, похулил съм началника на българския народ, Желю Желев. Това може да си е истина, но това е моя работа. Аз не ще определя. Аз не съм съдята или Исус е съдята. И той знае кого, къде, как да постави. Защото ние си мислим, ако не е Желю Желев, а е Слави Трифонов, тогава България веднага ще цъпне. Нали? Тогава България ще разцъпти. Добре, да се молим.
може за, за Анита, за Светла и за мен да се помолите. За Анита, за Светла и за мен да се помолите, че много ми изтръпват и на мен краката и ми тежат много. Добре. Други? Има ли друг някакъв? Не. Кажи се. Назарина ми. В понеделник получи голям припадък от епилепсия. Кой? Сина ми Христо. Да, Христо. Припадък от епилепсия. От епилептичен припадък. Да. До сега не е имал такова. Имал е. А, имал. От Христо така. От 16 годишен. Моля ви си, запомнете. Колко годишен е? Сега е 43. Оле, 43. Милост Господи за Христо. 6 месеца не съм давала лекарство. Милост Господи за това отче Христо. И след това почнахме да даваме да. Лекарство. Аз да се молим и за Марлена и... А, свали си това, защото не чувам. За Марлена пак да се молим и за Милена. За дъщеря ми, за майка си. Добре. А, има ли други? За моите крака. За моите крака. И за нейните крака. А и за моите крака, ама аз сега все пак издържах малко, не това повече. Глава ме боли, за главопорието. Глава да, ме боли. Да. Добре. И аз продължавам. А, и за моите крака. И за твоите крака, и за всички крака. И много други крака има, които може би изслават това коронавирус. Сега, мен два пъти ми правиха тестове. Казаха отрицателни, обаче там тия пълмоложката ме служи при коронавирусите. Обаче и аз имам проблеми с краката, но то моето е от годините. Сега 88 година карам и все пак горе-долу стоя прав, не. Да ви помага Господ. Да, за брат Димчо има проблем. Като се срещне с един там брат, брат в Господа, много добър брат, получава някакви нападения. Ние не знаем, брати и сестри, може има наследствени обременености, да сме внимателни, молиме ви също сега за брат Николай. Ники, тук ли си? Няма. Тук си. Господ да го пази. Майка му си премина. Господ да го срещне с едно добро момиченце, да създадат едно добро християнско семейство и да го пази по пътищата с тая мощна кола, да пази Господ. Ники, моли се, седнеш ли за волана, не тръгвай без молитва. Не тръгвай. Господи, пази ми от пътно транспорт и происшествие. И тогава пускай амбриаж. И тогава пускай. Един път си тръгнах за село, миналата година ли беше, и не се помолих. Не се помолих, минах там световрачене нагоре, ми свирка след мене, един ми сочи нещо, задна, десна гума, спада. И спрех, смених гумата, имах резервна, ама се сетих, не се помолих. И като отидах да направим гумата, в гумата е един такъв, едно, не винта, как се казва, тето се навива. Една рапитка. Е, ако бех се помолил, щех да мина по край рапитката. Нали, Господ ми показа, тая сутрин не се помоли. Бързо, айде, запалих и бързам задолу камар. Айде пред рапитката. Молете се ме, братя, молете се ме. Господ знае откъде да мине, откъде да заобиколи. И така, и така да се изправим. Господи, слава да бъде името ти. Може да седим с часове тук. Нема да ни умръзне. И се надяваме, че ще бъдем при Тебе, ако стоим верни до край. И там няма да ни омръзне, да бъдем винаги с Тебе и винаги помежду си, да се говориме, да се молиме, да се изпълваме с Твоето присъствие.
Но сега всички сме дошли с кой с един проблем, друг с друг проблем. Но ние сме дошли и искаме първо да ти благодариме, че сме тук, Господи. Благодариме ти, че ни даваш сили и здраве да се събираме. Благодариме ти за тоя салон и за тия брата и сестри от Конгрешанската църква, които ни уредиха да се събираме, да се молиме, да се поучаваме. Благодариме ти, благослови ги, Господи, помилвай ги, Господи. Ние те молим и за всички тия люди, за които говорихме, да бъдеш милостив към тях. Молим ти, Господи, да се смениш на Сияна за по-бързо оздравяване от настинката. От вчера повдига, има повишена температура и кашлица. Смили се за тази наша сестра. Молим те, Господи, за Радослав Пунко, за изцерение на очите и да намери съпруга, за да има семейство и да спре да пие. Смили се на този мъж. Милост, Господи, за семейства Лазарови, за Филчо, за Никола, за Съби, да се справят с мъката от смъртта на баща им и на съпругата му, да даде сили и на близките и на внуците Александра, Кристиана и Александър, да им даде мир. Молим те, Господи, за Румен Балабанов, за здраве и изцерение. Молим те, Господи Исусе, за Алис и Пол. Изцери ги напълно, Боже. Ти си нашия универсален лекар. Милост, Господи, за сестра Розалия и за Кристина. Помилвай Кристина и развържи я от този демон, който измъчва. Молим те за брат Гердин, Господи, подкрепи го и освободи го от тая миризма, която нощно време залива апартамента му, ако това е нечист дух, магиостически, в името на Отца и Сина и Светия Дух да напусне дома му, да се маха от дома на брат Гердин и да отиде там, където ти си му определил място. Молим те за освобождаването на Николай. Благослови го и развържи го от дух на страх и дай успех в работата му и личния му живот в името на Исус. Явно това е друг Николай. Молим те, Господи, за България, за Израел. Молим те за Украина, за Русия. Господи, спри това безумие. Не допускай войната да дойде в България. Не допускай да дойде в Израел. Господи, опази страната ни от война. Вразуми нашите управници, Господи, така да водят страната ни, така да говорят, че да не предизвикват гнева на враговете ни, а и гнева Божия и най-вече да не падне върху нас. Молим те за Александър и Ана за успешно вземене ли изпитите им за нов дом и за помощ в работата им. Молим те за Дин, Илиан, Елена, Мариана, Пламен, Стефания, семейство Митеви, Спасови, Лилиана и Игор за покаяние. Мария, Пламен и Петър за изцеление на краката. Молим те за изцеление краката на Динка, на брат Панталей, за моите крака и всички брата и сестри, сестра Мария, които имат проблеми с краката. Молим ти за Станислав Алексиев. Силни болки в кръста. Господи, смили се над него. Проблема е с седалищният му нерв. Изцери седалищният му нерв, който вероятно е възпален. Смили се над него, Господи. Молим те за Фиданка, брат
Христо се помоли за неа, но ние пак те молиме. Освободи и цари Милена от паника таката. Молиме те за незрастите Теодора, Миряна и Кирчо. Развържи ги и цари ги. Молиме те за брат Павел и Теодора. Двете Теодори, незрастите и Теодора днес имат имен ден. Господи, посети ги със сила отгоре, помажи ги и благослови ги. Господи, молим ти за брат Георги, напълно го възстани след инсулта. Днес неговия син Павел се жени, венчава се. Господи, помилвай това семейство, благослови това семейство да тръгне в пътя на вярата. Благослови и дъщеря Моралица. Благословите Венушка и цари Петя, крака и окото й. Мило за Мирослав от Германия, мило за Иван, Господи, привлечи го към себе си. Мило за Стоянка и цари главоболието й. Мило за Теменушка, освободи от депресията. Мило за Емила, Емилия и Лора и цари краката на Лора, на Емилия. Мили за Поля от Холандия. Признаци за рак в стомаха, смамри този демон на рака. Мило за Данаил и Георги от Варна. Мило за Райна, болки, сестра Райна. Много силни болки в кръста и в краката, Господи и цария. Мило за Венци, защити го, Господи, и доведи майка му Силви и баща му от Парух до покаяние. Мило за Тонка от Бургас, има здравословни проблеми. Мило за брат Пантелей, за Теменушка и за Христо. Опази Христо да не се подхлъзне по съблазните на този свят. Изцери Теменушка съвършено и опази и церените. Молим ти за благо от Свищов, от диабет и цари от диабета, ампутиран крак има Господи. Мило за Мара Пашова, мило за малката Бойка, мило за средната Бойка, мило за голямата Бойка и за нейния дом. Мило за брат Илия и Цериго от упоритата, за сестра Елия и Цериго от кашницата. Молим ти за брат Димчо и всичките му родини, пази ги, помагай, моля те, бронирай брат Димчо за всяко нападение на противника. Мило за брат Тошко след операция за бързо възстановяване, мило за Норчето, за пълното изцерение на родините, мило за Надежда, настинала е кашница, нейният зет да наилева в много тежко състояние, привдигни го Господи и цери го Господи след операцията. Мило за брат Петър и Алмира, за Ростислав, Ваня и Румен, благодарим ти, че Румен, кой цари, сега благослови целия им дом. Молим ти за сестра Евгения, която е паднала и си е чупила крака. Изцери я, Господи. Мило за Красен от Шумен, рак на кожата. Мило за Явор и САЩ, в САЩ и за семейството му. За Филип, Еди, Лина и съпругата му Ени. Мило за Галина и семействата й. И роднините, милост за Александър, брат на сестра Гинка, благодарим ти за подобрението. Милост за Мартин, Господи, майка му изплака с нощи. Развилнял се, крещи и вика, не е добре, миличкия. Това, че взимал по-малко наркотици, не бил наркоман. Всички младежи в България взимали наркотици. Това е лъжа. Мартин говори лъжи. Мило за сестра Верка разреши здравословните и проблеми. Мило за Ели, Христо, Бойка, Весела и Мария за работа. Мило за Жулиета и Церения на гърба и кръста. Мило за сестра Сена, възпаление на очите. Мило за майка и Господи, благодарим и тя е по-добре сега. Слава да бъде римито ти. Мило за Илия, бащата на брат Веско и цари простата му жлеза. Мило за Ели Димова. Мило за Мария, съвършено и царени и утвърдени във вярата. Мило за Игор, покаяни и спасени, Александър за нов дом. За Мария,
Златомир, Елена от Лоби, Мария от Конарево, Калинка, Голямата Бойка, Елена от Димитровград, Димитър, Лили, Мария от София, Надежда от Костинброд, Силвия, Господи, опази ги след изцелението им, да не би да ги подхлъзне лукавия. Милост за Лора и Елена, милост за Ионите, Снежана и брат Петко, Господи, обади ми се брат Петко и плаче с глас, плаче и тримата се налегло. Смили се, Господи, помилвай ги, Господи. Съвършено и царение молим за сестра Цветанка, съпругата на брат Сашо от Горна Оряховица. Молим и ти за Екатерина и майка и Диана с здравословни проблеми. Молим и ти за брат Цецо, възстановяване съвършено, много по-добре и духовно, и телесно, той беше се отчаял. Обаждаше се на прага, на вечността съм, но сега се е възстановил. Молим и ти за сестра Виолета, за сестра Милка, за духовно освобождение. И сега те молим, Души Святи, дойди между нас. И тук още една бележка, да се помолим за Красимира, Бог да й прости греховете и да й очисти и освободи от алкохола и цигарите. Милост, Господи, за Красимира и за всички други, които се увличат от алкохола и цигарите. И сега те молим, Отче Святи, и прави за нашия брат Антуанет, който е в много тежко състояние, има някакво образование, има опасност това да е раково образование. Ние те молим за пълно божествено покаяние. Молим те, не знаем защо го допускаш, но също те молим да го освободиш от всичко това, което пречи на неговото изцеление. А ако срещу него са изговорени клетви, заклинания, магиосници, прокоби, разруши ги и ги унищожи, Господи. Антуанет да бъде развързан, освободен и царет. Помогни му да не залита по съблазните на този свят, Господи, помилвай го. Сили му дай да ходи редовно на църква и да събира с вярващи хора и да бяга съблазните и сборищата на присмиватели, сборищата на грешници. Господи, помогни му да изпълнява първи псалом. Благослови сестра Цецка, баща му, брат му, снаха му, племенниците, целият този дом благослови, освети, опази, Господи. И отново те молим и за всички, Господи, които носят името Теодор, Теодора, Тодор, помилвай ги, благослови ги изобилно, изцери ги, спаси ги, Господи, слава да бъде името Ти. И сега те молим, Души Святи, дойди между нас, ела между нас, слезли между нас, Души Святи, с Твоя огън, с Твоята сила. Може ми те за сина на тази сестра Христо, смъмри този демон на епилепсия. В името на Исус махай се от Христо, дух на епилепсия. Отивай там, където Бог ти е определил място, не се връщай, не увреждай друга душа. Господи, моли ми те, помогни му да намери мирния договор, да се отрече, ако е вършил окултни грехове, ако се е занимавал с някакво окултно престъпление и така се е натоварил. Но дори ако има и физиологическо увреждане на мозъка, на мозъчната кора, ти можеш, аз съм свидетел на изцелението на Мария от епилепсия и те моля и Христо да бъде изцелен от епилепсия. И сега те молим, и Души Святи, дойди между нас и изцелявай, и премахвай главоболия. Изцелявай носоглътки. Изцелявай уши. Изцелявай очи. Изцелявай
Трахей! Амин. Изцелявай бели дробове! Амин. Изцелявай хранопроводи! Амин. Молим те, Господи, за брат Иван, който има проблем с хранопровода. Изцели хранопровода му. Изцели клапата на хранопровода, да не се връщат назад, Господи, храната му. И му дай мъдрост да внимава и да се пази от пържените храни, които са врагове на храносмилането. Молим те, изцелявай сега стомаси, панкреаси, черва, апендицити, изцелявай черни дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай бъбреци, изцелявай панкреаси, изцелявай простати жлези. Молим и ти за Илия, бащата на брат Веско, и цели простата му жлеза. Господи, изцелявай кости, изцелявай стави, изцелявай крака, изцелявай ръце. Моля те за сестра Маргарита и другата сестра, които имат проблеми с това изтърпане, да се махне това изтърпане на ръцете и краката им. Моля те, Господи, изцелявай мускули, изцелявай кости, изцелявай стави, изцелявай жири, изцелявай кожи, кожни заболявания, изцелявай душевни заболявания. Молим и те, бъди с нас и в нас, Душе Святи, ръководи ни и пази ни, най-вече от духовни заболявания. Опази сърцата ни от осъдителен дух. Опази сърцата ни от дух на роптание, на негодование. Опази духа ни, Господи, от всякакво демонично влияние. И сега всички заедно желаеме да ти се помолиме, Отче Свети и Праведни, с молитвата, с която Твоят Син ни е научил да се молим, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Дай нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници, и не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и сила и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един от същен за Отца, и чрез когато всичко е станало, когато заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати в Духа Святия и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас и преклонена в главата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Исаия и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край, и в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца и Твоя, когото се покланяме и го славяме, на равно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, света свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за обрещаване на греховете, чакам възкресение.
Господи, моля те, ето тези дрехи символизират телата на наши брати и сестри, които са в отеселие, които са болни, които имат проблеми. И ние те молим и сега, Господи, силата ти, присъствието ти да премине през тези дрехи и те да бъдат осветени. Издигаме ги тук на вона, за да бъдат осветени от теб. Освети и людите, които ще приемат тези дрехи и когато бъдат поставени върху тях, в името на Отца и Сина и Светия Дух, заповядваме на всички болести, зли, нечисти духове. Напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им. Отивайте там, където Бог е приел място за вас. Не се връщайте и не обреждайте други души. В името на Исус. Амин. Господи, молим те за този брат, който е дошъл да се помолим за неговия зет и неговата сестра, Господи. Ти си Бог отблизо и Бог отдалече. И ние те молим да докоснеш сестра му, да докоснеш зет му, да ги възстановиш напълно, да ги изцериш. Молим те за сестра Лидия, изцери, укрепи майка й, Господи. Макар че е на 96 години. Господи, молим те, аз съм свидетел, тук, в този салон. Преди много години дойде една сестра. Тя беше болна и каза да се помолиме. И когато аз си казах, сега ще извикаме главния лекар, тя каза, брат Пешо, ма съм много възрастна. Бог изцерява и възрастни, и деца. И дойде след няколко дни и каза, брате и сестри, Господ ми цари, застана на пътеката. Знаете ли на колко години съм? 97 и 6 месеца. И Бог ми цари. Молим те и за майката на Лидия. Изцери я, Господи. Възстанови я, Господи. И прослави се в живота. Колко е за теб да изцериш едно бебе и една стара жена? Има ли значение за теб? Молим те, Господи, за Марлена и Милена. Това сега допълнително донесаха тези дрехи. Издига ми пред теб, освети ги. Амин. Марлена. Амин. И Милен. Да бъдат и царени в раните на Господ Исус Христос, да бъдат съвършено освободени от всеки болестен зъл и нечист дух. Амин. Така, може да седнете. Ако има некое видение, откровение. Ако и за вас Светия Дух да дойде в събранието, почна да му облива една така вълна, която каже, изцели това, Господи, изцели това. Това изцели това, значи Бог изцелява. Амин. Само го приемайте. Мисля, че започна с Ани Сипол, мойки да сестра Розалията. Виждам, крепостната стена не я виждам, но на крепостни стени там погледа и има ни такива кули със строени. Кули, да. Е, такава една кула виждам. За? Като няма врата на един голем дърт, трябва да има врата, когато влъзват нали, стражите, които да са там. Не врата, един голям отвор на тази кула. Това за кого е? За Али си Пол. За изселеното Али си? Да. Господ Бог е яка кула. Там си скрите, в Бога. Търсете в Бога. Амин. Кулата нещо смущаваше, че не е много вред. Еми,
Значи бегате в некоя кула, която не е точно по Бога. Да немате някакво отклонение. Смисъл, че вратата е много голема, все едно е повредена вратата, една голема отвор там, където трябва да държава. Влезте през тесните врата. Само Исусова вратата, която се отваря от две прободени ръце. Другите врати, много врати, има по света. Така, казвай. Моли се за една сестра, като даде пример с тая 97 години. И 76 години. Така, обаче за някаква също възраст. За Лидия, за майки. Над 90 години, нали така? Да. Ами, виждам една така, една малка елха, килната така, вече не върши работа, а зад нея се крие като една бела петолъчка. Сестро. Петолъчката е... Майка ти беше член на партията? Не. Не? Ама да немаш някакви петолъчки долу. Защото дали е бела, дали е червена, дали е жълта, няма значение. Петолъчката е символ на Иштар. На магиосницата Иштар. Така че ако има дома, може да имаш дома петолъчки. Може да имаш дрехи с петолъчки. Може сина ти да има такава дреха. И свърли петолъчката от дома ти, за да ти бъде добре. Добре. Не случайно това си дава, за да може да си очистим домовете. Друг, айде Панчо. За хората, които ги болят краката, виждам едно голямо хоро, жени в национални носи играят хоро. Значи, следващия път идвате по-рано от тия, които ви боли краката там. Вънка ще друсне по едно хорце и краката се оправят. За салона на Радоцърква, значи виждам един не много голям дворец. Не знам какво ще рече точно. Ако ни изгонят от тука, ще ни се отвори врата, да си събираме в дворец. А може би това дворец е на небето. Да. Небесно. Тук малка заличка, ама бъдете благодарни. Горе в небето ще имате голем дворец и голема зала. Не е прекалено голям, но е по-голям от това помощ. Слава Богу. Така на Мирослав. Значи има едни сигнални жълти лампи, които се слагат, когато прави ремонт на шосе. И се показват такива лампи, няколко, които светят. Светослав да върви в точно правия път, да не се отклонява ни налево, ни надясно. За Динчо, с този проблем, който има. Значи има едни военни машини, които са с огромни колела и те преминават пред реки. Само че тая машина е на парад. И Димчо е застанал прав и козирува. Е така. Е застанал и козирува на парада в тая машина. А вътре с нея? Не, отгоре. Те нали обикновено на парадите екипажите стоят отвънка да. Или поне един. От екипажа стои отвънка, защото пък другия трябва да управлява. Но специално той козирува. За Петко, Йоанита и Снежинка трябва да се изповядват по мирния договор. Петко и Снежинка се изповядат редовно по мирния договор. Те ни слушат, обаче аз искам да ви кажа, че трябва да се откажат от духа на комунизъм. На Петко баща му и майка му са били членове на партията, баща му е бивш полковник, значи Снежанка е работила в партията, трябва да се откажат, ама да се откажат, а не да кажат, ние фърлихме партийния брат. А да се откажат от тая лъжа. Братство, равенство и свобода. Аз сега си спомням, че бех в Украина, в един колхоз. Закараха ме там, аз бех командировка там. Един електрокар не работи. И аз отидах там и председателя на
колхоза ме води при електрокара, и аз отворих капачките на батерията, викам ви, тая батерията е суха, как искате да работи? Ама какво искаш да кажеш? Абе хора, има инструкция, ето как имате тук изправител, как да се заради, как да се направи. Той, ще посиди още една година и ще го бъркувам. Ей, ще носите на ръце, така ли, а електрокара ще ви върши работа. Заредете го, дай ще дода утре да... Не, вика, не ни занимай. Но, понеже е комунизъм там, беше комунизъм в Одеска област. И ме заобиколиха тенкезесарите или колхозниците и питат, викат, абе, у вас като при нас ли е? Викам и предполагам, че е еднакво. А при вас как е? Еми вика, само че как го нарекохте? Комисара. Комисара вика, взима 20 рубли надница, а ние по 2. И събери на събрание и вика, че сме били равни. И вие в България толкова равни сте. Той взима 20, аз взимам 2 и вика равни сте. Той имал, вика, повече разноски като комисар. Ами така е било там, така и тук. Какво да си чудим? Това е. Така че те, нали, ако са взимали по 20 лева, а тенкезесарите са взимали по 20 стотинки или 50 стотинки, сега да се покаят и да кажат, това като идеология е чудесно. Дали? Обаче, е лъжа. И какво беше казал? Оя, Войчо го поканили да гласува долу към Марци, партийният секретар, и той го казал, Алипия, един мъдър човек е казал, ако един млад човек до 25 годишна не приеме комунистическата идея, той няма сърце. Така е, брат Георги, така е. Той няма сърце. Обаче, ако след 50 години остане в тази партия, той няма кълвик. Понеже Вучо ми е бил член на партията и след това са го изгонили и той вика няма кълвик. И сега на Петко майка му, нали, баща му си отиде, Бог да ги прости тия и Веско, и Васко, брат му, но Петко, сестра му и майка му да разберат, че това е една лъжа. Нема равенство в Вселената. Не може зайчето да е равно на слона и да му се перчи. Не може лъва и котарака, моя котарак да се перчи на един лъв. Ма не може. Той прилича на лъва, ама не е лъв. Ама е котарак. Така сме и ние. Ще има равенство, ще има братство, ще има, ама те видяхте колко го има. Колко го има. И аз съм свидетел там от тези сетов каварци, съсипаха ги от работа, излагаха ги. 4 декара трябва да окосиш днеска. 4 декара. И понеже не можеш да ги окосиш. 4 декара е много. Та махаш с косилото. Пиша ти 0,7. 0,5 от труден ден. И накрая вика, ние се радваме и чакаме да вземе големите пари на края на годината. Направиха изчисление, труден ден, 2 лева. По 0,7, 2 по 7, 14. Лепи 40 да маха цял ден. Ето го братството. Ето го равен. Не, че идеята е лоша. Тя е взета от Библията. Да бъдем брати и сестри, такива ли сме. Ама не само на думи, а на дела. Имаше ли такова братство? Сега в момента има такова братство, тия кибуците в Израел. Отиваш там, даваш си имота, даваш си, нема пари. Ядеш, пиеш, нямаш проблем. Нямаш проблеми. Един мой приятел ходи в кибуците, вика, нали,
кой каквото му се еде, отиде в столовата, избира си, си хапа, какво си иска. Има, вика, хладилници, яде ти си, по време на работа отиваш, взимаш си нещо, пиеш си кафе, каквото ти си яде, каквото да сладолет, какво ще да е. Отиваш и взимаш, и ядеш, и работиш. Обаче нямаш пари. И маса хора от тех, вика, напуснаха кибуците, защото искат да бъдат самостоятелни. Искат да бъдат самостоятелни. И не върви, и това не става. Но от него съм запомнил как възпитавал той, не той, а неговия приятел там в Кибука. Детето му вика на 6-7 години, ама не може детето да отиде да вземе сладолет, а трябва да отиде баща му. Тате, искам сладолет. Той вика, лесна работа. Тя трябва да ми каже, татко, искам сладолет. На еврейски, на български, на испански, на английски и сладолет ще имаш. И той казва, казва на испански и баща му вади сладолет за фугата. Вижте как си възпитава децата. Кажи ми сега на еврейски, на български и така. Казвай, Пачо. Тук за Алис и за Никола, тези братовчетката на сестра Розария, виждам един автомобил от началото на 20 век. Стара кола. От тия фордовете, те дето са. Има някакви разправи там. Тук ли е сестра Розалия? Отиде си. А? Отиде си, тя бе... Тук е, тук е. Първо на Алис... А, ето, ето, ето. Комунист. Трябва да се откаже от комунизма тя. От кое да се откаже? Баща и на Алис беше комунист. Ей, трябва да се откаже. Ема не може. И помежду си мъж и жена много се карат, което много... Ама то е свършило, бе, няма го комунизма сега, какво да се карат? Да, трябва да се откаже. Това е, оттам идва проблема. Оттам идва проблема. Сега, ние не можем да кажете, да кажем всички комунисти, ставайте демократи. Той трябва да дойде от убеждение, трябва да стане, че това е една лъжа. Сега тия комунисти, дето казваха равенство, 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 какво станаха те? Какви станаха? Милионери. Най-големите богаташи. Тие, където ги гонат сега по Европа и по Америка, милиардери, какви беха? Те са били членове на партията. Защо са натрупали милиарди? За кой ми са тия милиарди? Значи какво е това? Ами лъжа. Това е лъжа. Ние ще живеем равно, ама ние ще бъдем малко по-равно. Нали? Ние ще държиме милиардите и после ще ви даваме. За кой ми са тия милиарди? Нищо няма. При него не е било по убеждение, а е било, понеже е скрил някаква печатница на комунистите и неговите приятели комунисти му казали, вземи да станеш партиен член, за да може да ти се отблагодарим. Да има изгода. А, те му правят благодаяние. Това е за благодарност. А, да, да. Имаше привилегии, разбира се. Е, сигурно. Ето кой няма като станеш. Казвай, Пачо. Така, дух на епилепсия. Ами да се... Христо, полен дух. Мирният договор, да. Мирният договор. Имате ли мирен договор? Не. Не. Марай, има ли? Дай един мирен договор на хората. Така, за дрехите. Виждам една жена да глади дрехи. Не знам какво ще речем. Ами молете се всички останали църквата да се моли за дрехите, Бог да ги освещава, но и тези, които ги приемат. Казвайте на хората, като вземе дрехата, да я облече, да я сложи върху себе си и да каже, Господи, благодаря ти, че показваш милост към мене. Благодаря ти за тази осветена дреха. Благодаря ти, Господи, за да има резултат. Така, и за жената, която е на 96 години, дните на нашия живот са в ръцете на Бога. Каквото реши Той, това ще направи. Ние да се молим, обаче. А по отношение на
изцелението и на вярата ми в лекарите, аз имам много колеги, приятели, лекари, аз им вярвам. Но аз на първо място вярвам на Бога. И затова вярвам, че каквото и да се случи, иначе всичките ми зъби тук са направени от моя колега и приятел зъболекар. Когато трябва се ходи. Има нужда. Има нужда. Ето, кръка ми като се случи случката, отидах на лекар. Лекаря ми каза, късно е да се гипсира, почивай си. Стана случая с апандисита, казаха, операция, край, спасиха ме. Щях да отида от перитонит, така че лекари не съм ги отрекал никога. Но аз вярвам, че Бог мога да ме изцери, Бог ме изцеря, аз съм чуден. Не казвам на никой, не ходете на лекар. Не, дай Боже, така да бъде с всички християни. Амин. И последно, което е във вторник, пропуснах да кажа едно видение за Елена. Коя? Елена, която е била болна от рак и сега се е върнала от рака. Виждам една художествена гимнастичка да играе съчетание. Не мога да кажа какво ще е. Да не би да преследва някаква... Тя е възрастна, едва ли ще играе гимнастика, едва ли. Бог да ви благослови. Амин. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за защита, за прощане на греховете, за изцеление на тялото и за вечния живот. Господи, моля те, бронирай сестра Розали и защити от този нечистив дух, който използва дъщеря й, за да я атакува. Моля те, бронирай я, душа нечисти на пусти, ума, семейството на сестра Розали. Господи, ако има нещо, което прече, откри го. Ако има нещо в този дом, което те оскърбява, откри го да бъде свързано. Амин. Виждам един дресьор на диви животни, размахва кърши. Дресирай! Да завършим и после ще продължим да се молим, да помазваме. Нека завършим и другите да си отивам. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. С домовите ни, амин. С родовите ни, амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място, амин. В град София, амин. Цяла България, амин. В целия свят, амин. От сега и до века, амин. Господ с вас до нови срещи.